Ти, Господи, благодариме Ти, че пак ни събираш на вечерна молитва. Ние вярваме, че Ти си между нас, с Твоя Дух. Помилвай ни, благослови ни. Господи, Ти знаеш, че всеки ден в много неща съгрешаваме. Бъди милостив, помилвай ни, благослови ни. И цари ни, утеши ни, насърчи ни, Господи, и слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Ние Те молим и за нашите роднини, за нашите близки, нашите съседи, нашите сънародници, които са по целия свят, имат нужда от помощ, имат нужда и от защита. И затова Те молим да ги пазиш от природни бедствия. Ето чуваме, че има наводнения, бедствия във Франция, Италия и по други страни по света. И там има наши сънародници, пази ги да бъдат опазени живи и здрави, но най-вече Те молиме да познаят и да намерят Тебе, Господи, там, в чужбина, да се срещне, да ги срещне с вярващи хора, с хора, които не се страхуват да изповядат вярата си, така че да могат да Те намерят и да бъдат спасени душите им. Амин. Благослови това наше събрание и Те молиме за Твоята благодат, да ни дадеш сила и благодат. Молиме Те и за бащата на сестрата, брат Георги, който е паднал и лежал 12 часа, е лежал. Молиме Те сега, укрепи здравето му, укрепи силите му, придай му вяра. Молиме Те, Господи, благослови ни, помилвай ни за тия сестрички, които бехме с нощи при тях от Димитровград. Помилвай ги, Господи, ето Ти виждаш, учители, фалшиви са се навадили, отклоняват и от пътя на истината. Да, Господи. Молиме Те, Господи, нашия народ е непросветен, лесно се подава на лъжливи учители. Да, Господи. Молиме Те, Господи, лъжи пророци, лъжи учители, лъжи съветници, Господи, изобличавай ги, разкривай ги, да не нанасят поражение върху душите на народа. Амин. Слава да бъде на името Ти. Душе святи, молиме Те, ела между нас, както Господ ни е обещал, че ще Ти изпрати между нас, да бъдеш с нас и да ни припомни всичко, каквото Той е говорил. И затова Те молиме, помогни ни да лъмтим за неподправеното словесно мляко, за неподправеното Слово Божие. Алилуя. И то да се вселява в нас, и като се вселява, да поникне, да изкласи за добра жътва за вечен живот. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани души на истината. Амин. Сина, Сина, Сиестра.
българския глас. Та ще пеем на концерт. Чуйте ангелския глас, към Господа вишки час. Слава вишки Богу речь, венца Господа Yeah.
градче. Ако градче в късна нощ, ярка звезда огранаща, студен и ясли се роди, Емануил да ни спаси. Как конца.
Апостол Петра, глава 3. Тъй също и вие, жените, бъдете покорни на мъжете си, та, ако някой от тях не се покоряват на Словото, чрез поведението на своите жени да бъдат спечелени без увещани, като видят вашия чист, богобоязлив живот. Вашето украшение да бъде не външно сиреч плетене на коси, кичене с злато или обличане в премени, а вътрешно скрития човек на сърцето в нетленната красота на кроткия и тих дух, което е драгоценно пред Бога. Защото тъй някога и светите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си, както Сара се покоряваше на Авраам, като го наричаше господар. Вие сте нейни чада, ако правите добро, без да се боите от нищо. Също и вие, мъжете, живейте благоразумно с жените си и отдавайте чест на женския пол, като на по-слаб съсъд и като на сънаследници на благодатния живот, за да нямате спънка в молитвите си. Най-сътне бъдете всички едномислени, състрадателни, братолюбиви, милосърдни, дружелюбни, смирено мъдри. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки благославяйте.
като знаете, че към това сте призвани, за да наследите благословение. Защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езика си от зло и устата си отговорен на коварни думи. Нека се отклонява от зло и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Защото очите на Господа са обърнати към праведните и ушите му към молитвите им, а лицето Господне е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. И кой ще ви стори зло, ако залягате за добро, но и да бихте страдали за правда, блаженни сте, а от страх пред тях не се бойте, нито се смущавайте. Господа Бога, светете в сърцата си, бъдете всякога готови с кротост и боязан да отговорите всекиму, който иска от вас сметка за вашата надежда. Имайте добра съвест с това, което ви корят като злосторници, да бъдат посрамени ония, които хулят добрия ви Христа живот. Защото около угодно на волята Божия по-добре е да страдате, като вършите добро, отколкото като вършите зло. Понеже Христос, за да ни заведе при Бога, веднъж пострада за греховете ни, праведник за неправедните, бидейки умъртвен по дух, но оживял по умъртвен по плът, но оживял по дух, с който той като слезе проповедва и на духовете, които бяха в тъмница и които някога се не покориха, когато Божието дълго търпение ги очакваше в дните на Ноя, при строенето на ковчега, в който малцина, сиреч 8 души, се избавиха от водата. Образът на тая вода е кръщението, което не е отмахване на плътската нечистота, а обещание Бог от добра съвест. Спасява сега и нас чрез възкресението на Исуса Христа, който като се възнесе на небето е отдясно Богу и комуто се поклониха ангели, власти и сили. Амин. И така наставлението започва към нашите сестри във вярата. Да се покоряват на мъжете си. За съжаление, нещата не са точно такива. Нали, чувал съм, нали, че веднага след сватбата някои сестри, вярващи, след това път казват, нали, да се разбереме, нашия дом ще има еманципация. А пък други казват, нали, аз ще бъда мъжа в този дом, аз ще командвам. И мъжа казва, ми добре, що ми искаш, командвай. И така, при Бога няма еманципация. Нали, миналия път говорихме, има антипация. При Бога има антипация. Не може мъжа да бъде жена и жената да бъде мъж. Така Господ ги е наредил. И всеки си има своето задължение. И е наредил той, жените да се покоряват на мъжете, а не мъжете да се покоряват на жените. Нали? Мъжете да обичат жените и какво да правят? Да им угаждат. Ама не е когато и командат, направи това, чуваш ли какво така, отивай там. И той и горкия, свива се и ако е зет, какво да прави? Заврян. Мирува, заврян, зет и не знае какво да прави и за да има мир, покорява се. Обаче в такъв дом не може да има мир. В такъв дом няма благословение. Защото Исус е свален от главата на мъжа. Глава на мъжа е Исус. И когато жената свали Исус от главата на мъжа и тя му се качи на главата, в този дом не може да има благословение. Господ е изгонен навънка. И затова, жените, покорявайте се на вашите, питайте ги. Моята леля, която ме е отгледала в действителност, от малък, при нея съм живял,
нейния съпруг, моя Буйчо беше доста изнервен. Той е бил 5 години е воювал. 5 години. С турци, с гърци, с румънци, с къде ли не е ходил. Раняване няколко пъти. И аз съм ме питал, бе как се справяш с Буйчо ми, така че той винаги те слуша. Вика, аз си намисля нещо, намисля си нещо, примерно, да направя и да го купя. И му казвам, искам да поговоря с тебе тази вечер. И той каза, пак иска да ти купувам нещо. Не, нищо няма да ми купуваш. Искам твоето мнение по този въпрос. Ти какво мислиш по този въпрос? Така, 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 така. И той, еми, помисли, вика, ама, добре, не е лошо. И така си прокарвам всички мои идеи, като чрез неговото мнение. И тая жена, която е с основно образование и в нейния дом цари мир. Какво ще кажеш по този въпрос? Мажо, трябва това да направим, това, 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 това и той ще каже. Чакай, бе, къде тръгна? Нема пари, или това не може, или това не може. Така и вие, бъдете малко хитри, мъдри и така. И ги почитайте. Също пък от мъжете също се заповедае като на по-нежен, по-слаб със съда им се оказва дължимото уважение. Дължимото едно време имаше, нали, мъжете трябваха да бъдат кавалери. Тая дума, чували сте скоро думата кавалер? Нема и да я чуете вече. Нема и да я чуете, а трябва да бъде. От време на време некой дядо стане в превозното средство и каже на някоя възрастна жена, заповяди, е, още има кавалери, казва бабата. А младите стоят. Ози ден се качвам в метрото и една жена, млада жена, стана и заповяде обаче една друга. Хоп, веднага, заеме стото. Тя се по-усмихна, се викам спокойно, аз обичам да стоя. Не се притеснявайте. И така е ние други да бъдем внимателни. Ето, ако това изпълниме, вижте колко много неща, ако ги изпълниме, какво, колко по-различен ще бъде живота между хората. Защото така и някога святите жени се покоряваха и украсяваха себе си. А тук говори за украшението. Аз вярвам, че вярващите сестри са наясно с тези украшения. Между нас нямаме такива, които да се кичат с злата, с сребърни, златни одежди и специални одежди. И изпълняват това увещание на апостола, вашето кичане да бъде вътрешно. Вижте, това е много ценно пред Бога. Какво е ценно пред Бога? Кроткият и тих дух. Без крясъци, без свикове, кротичко, тихичко да отговарям. Това пред Бога е угодно. Да го помниме. Разбира се, това е угодно и за мъжете да отговаряме кротко и тихо, без да крещиме. Ние обаче понякога повдигаме глас и почваме да се караме. Защото искаме да бъде нашата воля, а не Божията. Най-сетне бъдете всички единомислени. Какво значи единомислени? Ние не можем да мислим едно и също, защото във всеки човек има един непроизносим монолог или диалог. Ние винаги мислим нещо или говорим нещо и този монолог е добре да бъде диалог. И този диалог да е да си говорим с Бога. Има един разказ от Йовков ли беше, Вълкатин говори с Бога. Да си говориме с Бога. Господи, това
добре ли е да го направя, Господи, моля те, помогни ми, сега тръгвам, моля те, клани волана, Господи, пази ме от пътно-транспортни происшествия и да си говориме с Бога. Можем ли да го направим? Можем, но не го правим. Това е било най-благословеното време в моя живот, когато аз съм разговарял, винаги съм си говорил с Бога. Святи души, това какво да направя, как да бъда, Господи, и си говоря за всеко нещо. Нещо ме запъва се в работата. Господи, тук работата не ми върви, какво да направя? Спирам, поглеждам, о, да, аз съм забрал съм една част да я сложа и след това ще се разглобявам цялата машина. Благодаря ти, Господи, че ми отвори очите. Той иска да говори с нас. Разберете го, това е желанието на Бога. Той за това ни създаде, за това създаде Адам, за да говори с него, да общува с него, но връзката беше прекъсната. Дойде Святия Дух и Святия Дух Исус го изпрати, като го измоли от Отца, да дойде и да не бъде утешител. И този Святи Дух иска да разговаря с нас и ние да му казваме нашите проблеми. Хората се подиграват, но аз това го одобрявам, нали? Шамбах казва, аз събудали се сутрин, рано, отворали очи и казвам, добро утро, душе святи. Бъди с мене през днешния ден и почва да си говоря със Святия Дух. И той ме води, ме ръководи и ми помага. Бог иска да общува с нас. И това е желанието му. Свети Йоан Златоуст говори в книгата Тълкование на Матея. Нали? Също в тази книга той говори, Свети Йоан Златоуст. Бог иска да общува с нас, да говори с нас и затова ни дал тия дарби. И затова са дадени дарбите. Не са дадени дарби да се перчиме, че ние сме нещо или сме нещо. Бог иска да общува с нас. Но, нали, това са, не мога точно да ви ги цитирам, но това са думите на Свети Йоан Златоуст. Исус Христос не е написал нито една дума. Написали са ги евангелисти. От диктовка какво е говорил Исус на апостолите. Отначало Святия Дух е ръководил апостолите, общувал е с апостолите, той ги е ръководил. Но много скоро, след като забравиха това общение, забравиха дарбите на Духа, се наложи да бъдат написани и Евангелията и посланията. Тоест около 30-40 години след Възкресението на Исус, започва да се пишат посланията, Евангелията и така стигат до нас. И днес Господ иска да говори с човеци. Иска да говори с дар пророчество, иска да говори с други езици, с тълкуване на езици, иска да говори с мъдрост, съзнание, с останалите дарби, да говори с нас. И така Господ иска от нас да общуваме с Него, но като общуваме, какво трябва да правиме? Не можем да говорим с Бога и да вършим зло. Няма как да стане, нали? Господи, помогни му на тоя да му спъна крака и да падне. Дали ще го кажеш на Господ? Или помогни му на това да му спукам гумата на колата. Или нещо друго. Не може, ако общуваме с Бога, няма как да вършим зло. И така да бъдем и какви? Състрадателни. Като видим братя, сестри, някои закъсали материално, или болни, или страдащи, да им съчувстваме, те да усетят това, че не им съчувстваме, не да им се караме. Да бъдем братолюбиви, да има
любов между братята, да бъдем милостиви. Едно време имаше милосърдни сестри. Когато аз бех дете, нямаше милосърдни сестри. По-късно дойдеха милосърдни. Беше милосърдни сестри. Милосърдни сестри. Една моя роднина ми е разказвала, оперирали се я и казва: милосърдната сестра седи в стаята при болните и си чете Евангелието. Чете Евангелието. И аз като казвам: ох, тя скача и вика: какво миришка, какво има? Може ли малко водичка? Не може, не може, пиренце. Сега си опериран от апандисит, не може да пиеш вода, ще търпиш, сутринта вече ще почнеш да пиеш. И абе, просто се грижат. Сега и аз бех в болницата, влизам и викам: моля ти се, може ли ми дадеш и на нови? Много ме боли главата. Тя се качила краката на масата, двата крака, пуши цигара. А тук няма аналгини. Тук не е, вика, болницата, не е сладкарница. То затова е болница, защото боли. Думата болница значи, че там боли. И минава друга сестра, вика: много ме боли главата, бе. Вика: иди там на водата си, сложи си главата, вика, под чешмата, студена вода, от студената вода, вика, бързо минава. Отивам вас, наистина, мина ми главата. Обаче тая втората по едно време и ноч си, но ето едно аналгинче. Айде, от мен да мине. Нали? От мен да мине над един аналгин. Милосърдни, мили, мили, скъпи, милосърдни сестри, дето протестирате, негодувате, постоянно пищите, а обаче какво е отношението към болните, Господ вижда. Господ вижда какво е отношението на милосърдните сестри. И да бъдем и дружелюбни. Дружелюбни, да бъдем с хората, смисъл дружелюбни, да ги поздравяваме, да ги, като ги срещнем, да не ги отминаваме, да не им обръщаме гръб. Така са ни учили. Не можеше, ние се познавахме, сега не се познаваме. Понеже с нощи, това е, нищо не е случайно, обажда се една сестра, да се молим за сестра и нещо. Нали, била е към Георги Бакалов, има нещо психични отклонения, сега отихме там да се помолиме. 23-ти блок, Сухата река, отиваме там 23-ти блок. Това е блока, който е построен върху нашето место, където аз съм живял. И там, в този блок, също баща ми имаше боксонер. На същото място питам хората: а тук да познавате някои Цветанови, Велеви, има, да има хора. Не, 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 никой. И по едно време на баба, на 85-6 години, да познавате някои Велеви, Цветанови. А, Велю, да, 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 Велю, Велю, тук живееш, е, тук живееш, Велю. Е, Велю, викам чичо ми, на баща ми, брат, ами някои от Цветанови, Велеви, няма ли в този блок? Има, вика, двама братя. Да не би да се казват Велко и Антон. Да, те са. Виж как Господ, а ние сме ги загубили и не знаеме. Абе, майка им жива ли я? Преди 2-3 месеца ще отиде. А ние телефоните сме ги загубили, те са се настанили там по блоковете и не мога да ги открием. Къде са? А това, а аз сънувам 4-5 пъти моя първи братовчет, който е починал, Цветан, неговата съпруга е била болна. Аз го сънувам, не знам защо. И то е било точно когато тя е била болна. Тая година 3-4 пъти го съм. Сега не отидахме, но отидахме пред тия хора. Внимавайте с тия просперитети. Хората, които са вземали това лъжливо учение, имат психични отклонения. Бакалов.
другара Бакалов, мантри, повтараш, пишеш, давам $1000, 1000 лева за Божието дело и очаквам да ми се върнат 1000-кратно, да минат пред Вселената и да ми се върнат 1000-кратно. И това го повтаря 100 пъти. И сега им казвам това, вие вярвате ли го това? Ама това е, вика, въпрос на вяра. Въпрос на вяра е. Повтаряш го и Бог ще го изпълни. Да, няма да го изпълни и това е лъжаве. Никъде няма в Библията. Това е източно учение там на внушение и самовнушение. Това са мантри, които няма да станат. Ето, Валентина, бехме при нея, но и тя си премина тая Валентина. Е, такива мантри. И тия мантри, то там се е докарали, че са е обрали и обшушкали, парите е продали са с майка си там някаква боксонера, парите са ги прибрали, ново поколение или какво поколение, не знам, ама парите са заминали и те им идват там сметките за ток, за вода и ги дават под съд. И ние събирахме пари да им прати, да им платиме и тока и така нататък. И тая жена чака, лежи болна и чака да дойдат от космоса да й дойдат милиони. Лъжливи учения. Лъжливи учения. Няма такова нещо в Библията. Напротив, ние говорихме онзи ден, нали? Плачете и редайте вие богатите. Богатството ви изгни. Това е богатство, което е спечелено по нечестен път, по нечестен начин. По нечестен начин. Тук ли е тая сестра, онзи ден казал, не има да казвам имена. Дали са им имена това нивите, но са им казали, може да си изберете, нали, на по-хубаво место. Така и аз съм направил, нали. Не може ли да ми ги съберете тия 12 декара на едно место? Може! Може! И ми от всеква там 12. Обаче нейния баща ли казал, после там председател на комисията му казал, абе те тук много ниви са останали, вземи си и старите. И сега вземахме и новите и старите, нали, и другите ниви, и баща ми се разболя от рак, вика и умря. И сега какво да правя тия ниви? И ще ги върнеш се. Ще си вземеш ли старите или новите. Не може да се удвоява. Не става. Защо вам ти ме за това? За какво ни е това сега? За какво е? Да имаме повече и повече. Но така е, такъв дух идва в хората. А какво трябва да правим, за да ни е добре? И то е записано тук. Ако обичате живота и искате да видите добри дни, какво трябва да правим? Да въздържаме езика си от зло и устата си от коварни думи и от лъжливо говорене в другия превод. Да се отклоняваме от злото и да правим добро. Да търсим мир и да се стремим към него. Да се стремим към него. Когато некои иска ни обявява война, ние да му предложиме мир. Чакаме човек, дай да се разбереме. Дай да се разбереме. На Симеонка беха и се настанили в къщата, царство и небесно. И отиваме ние с Симеонка в Христоботев и там се настанили едни братя роми. И викат, ама какво става? Викам, какво правите вие тая къща, кой ви познато? Ми видехме, че е празна. Вие видехте, че е празна, но тази жена си има натурална и трябва да напустите. И те, брато, абе, дай да се разбереме, вика, като бели хора, бе. Ми викам, айде да се разберем като бели хора. Абе, ние да й дадем, вика, некоя лев на тази жена, па ние да си останем в тази къща. Еми, дайте, ама, не некои лев, а колко струва къща. Е, ама ние сме сиромаси. Е, бе, като сте сиромаси, какво да правим? Дай, вика, да се разбереме като бели хора. Еми, добре, се разберем. Не знам какво стана тази къща. Жалко, че си запъна Симеонка там, започна да лъжи свидетелства и видехте какво стана.
Не може пред църквата да се лъже свидетел. Отишна на Бачо Киро и е казал: Димчо и Петър Велев на сила ми замаха книгите и ми замаха нотариалния акт. И Виктор Вирчев ми вика, аз отивам там, не е никакъв натурален акт, бе, ти вярваш ли, че аз ще взема на некоя жена натурални акт. За какво ми е на мен, аз си имам апартамент, да не взема хората апартамент. И знаете ли какво стана? Знаете, нали? Веднага след тая декларация тя се разболя от рак. И два да се молим на Болинова. И аз си казвам, ще идеш на Болинова, на Бачо Киро ще кажеш, излагах. Излагах пред лицето на святия Бог. Какъв натурален акт съм ти вземал аз на тебе? Кога ми даде натуралния акт? И си отиде. Отиде си. Нейният там приятел на дъщеря й, вика ще я докараме тук на Сточна гара, но и не можаха и да я докарат. Не я докараха и на другия ден тя се е заминала. Не може да се лъже, да се свидетелстват лъжи в църквата. Защото очите на Господа са обърнати към праведните, ушите им към молитвите им, а лицето Господне е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. И сега нека моите братя, пастири, които говорят, Господ никого не е наказал. Никого не е наказал, но е изтребил всички ония, които вършат зло. Само ги изтребва, не ги наказва. Ето, Бог, за да ги изтреби от земята. И кой ще ви стори зло, ако залягате да правите добро? Вършите добро, пазите се от злото и да не обвиняват, но и да бехте страдали, когато правим добро, блажени сме. А от страх пред тях не се бойте. Защо? Защото могат да убият тялото, но не могат да убият духа. Не могат да, но те се опитват да ни заплашват и да ни се опитват да използват страха. Поне с мен е така, нали? Опитвали са да ме плашат. 7 години затвор съм ти приготвил. Викам, добре. Благодаря за затвора. За какво ме обвиняваш? Дейност против държавата. Е, викам, каква дейност аз свърша против държавата? А ти вика, си англо-американски шпиони, на американците ти дават пари да проповядваш и не знам какво. Викам, къде ги видяхте парите? Ами имаме си камери, вика, в църквите и виждаме как ти пускат някои хора в джоба пари. Викам, пускат ми адресите, бележките на хората, къде трябва да отидем да се молим. Но и да са ми пускали пари, те са били тогава, по това време никой нищо не ми е пускал. И така 7 години затвор, благодаря, в затвора ми осигуряват квартира. Отопление, осветление, храна, облекло, дрехи. Какво ме плачите от затвора? Бе, там всичко ми е осигурено. И ме среща кварталния там. И вика, Петре, абе ти, нали тук в Мадо живееш? Да. А с кого се отопляваш? Абе, викам, с кого се отопляваш, ти също отоплявам и аз. А он е му е казал на него, че сигурно мръзна тук и затвора ще ми осигурят квартирата. Минаха няколко години и на две страници Томи Караколев ми донесе един вестник Стандарт, пише. Майор Николов е осъден на 5 години затвор с обвинение дейност против държавата. Това, с което ме заплашваше той, не го осъди. Ама нищо, осигурили съм от квартира на майор Николов там, нали, отопление, осветление, храна, няма проблем, облекло. Но брат Иван Калоянов, който го познава и който той идваше на Боли на Ривада, казва, той осъден 5 години, но си кара затвора на село. Казали само
под домашен, не знам как се казва, но въпросът е, че беше осъден. Беше осъден на 5 години. Така че не се плашете, няма страшно. Друг за... Плашили са ме там в работата едно време. И аз им казвам, не ме плашете ме хора. Какво ще стане? Ще пратим затвора. И колкото ме пратим? Какво ще стане в затвора? Некой човек убие друг човек. Убие, без да иска, но убие човек. Осъдат го на 10 години затвор. И иде в затвора, лежи там в затвора, лежи 5-6 години, послушен е, аз съм послушен, който ми казва затвора, всичко ще изпълнявам. Излиза от затвора и живее. Аз не съм убил човек, бе. Къде ме плащате? За кого? Аз не съм убил човек. И така плашили са ме много пъти, но техните заплахи не стигнаха до никъде. Така че не се плашете от тия, които ви говорят. Вие това ще стане, вие ще видите какво ще ви се случи, нищо няма да ви се случи. Нищо няма да ни се случи. Но доколкото участвате в страданията на Христа, радвайте се, тъй кога се яви Неговата слава, да се възрадвате и развеселите. Да се възрадвате и да се развеселите. Ако нещичко ще пострадали за... Нали, чета там разни обвинения против Тома Кемпийски, и той е писал една книга Подражание на Христа, и ви я съветвам да си я прочетете. И той казва в тая книга, няма такава обида, което да сте или нещо, скръб, която вие да сте претърпяли заради Господ Исус Христос и Той стократно за това да не ви възнагради. Няма такава обида. Така че ако ви хулят заради Христово име, вярвайте, че Господ ще ви възнагради. Ако ви подиграва, радвайте се. Радвайте се. Бог ще ви възнагради. И ето тук ние виждаме, че Господ ще ни възнагради, защото сме били хулени или клеветени или предавани заради Неговото име. Но да бъде заради Неговото име, не заради кражби и лъжи. Ако пък ви корят в име Христово, блажени сте, защото Духът на славата и Духът Божий почива върху вас. От тяхна страна Той се хули, а от ваша се прославя. Ако ви хулят, от ваша страна Той се прославя. Ако ви корят за Христово име, радвайте се. Радвайте се. И когато ви обвиняват и хулят, бъдете спокойни, че Господ ще... Какво да правиме ние? Господа Бога славете в сърцата си, бъдете всякога готови с кротост и боязън да отговорите всеки му, който иска от вас сметка за вашата надежда. Преди малко имаше един младеж, нас трябва доведе сина си. Радвам се, че така всички дъщери, нали, много сестри ми се обаждат. Днеска вие я познавате, сестра Фиданка от Кюстендил, която дойде на нашето събрание. Знаете за нея сигурно. Тя беше алкохоличка, пушачка. Беше изпаднала в последния стадий. Лекарите казаха, че вече не могат да й помогнат. Бе станала около 40 кг. Лекували се в Суходол, лекували се с иглообождане китайците и те повредиха пък говора с това иглообождане. И само една молитва се помолихме за нея.
цигарите, алкохола и изчезнах. Тя се възстанови и два, нали, там боли на Ливада свидетелства, там брат Димитър я засече, знаеме, те Бог те освободил. Търпение, братя, нека да чуеме, тая жена иска да си каже. И днеска ми се обади. Нейният син го предлага да се молиме, той също е станал алкохолик. И днес са ходили днеска в някакъв магазин и той всеки ден, когато хода, той си взима там алкохола, биричката, какво си взима, не знам. Но е забелязал от тя днеска, че той не си взема неговото питие и пита бе сине, какво става? Ами не ми се пие вече. Ама верно, бе, не ми се пие. Край, до тука за алкохола. До тука. И тама свършихме разговора, обажда ми се друга една сестра. Поне сме близко до вас, може да дойда. Бе ми заповяди. Сина ми вика, иска да се освободи, да се молиме Бог да го освободи от алкохола. И така молихме се и говорихме си и той е мислял, че ние сме секта. Защото това се говори от медиите. Тия са секта, ония са секта. Какво значи секта? Част, сектор. Нали знаете, един сектор от целия диаметър е един сектор. Един сектор е баптисти, методисти, конгрешани, ама цялото не е православни. Цялото също е една част. А другата част е католици. Ако идете при католици сега, какви сте вие? А, вие сте сектанти. Вие сте секта. Католиците, ето тук на площада, нали, ходихме там, а вие сте сектанти. Каква е истината? На всяко място, където двама или трима са събрани в името на Господ Исус Христос, Той е там. Той е там. И това, Той е млад човек, се смущава, страхове от другите християни. И аз ви казвам, аз съм го понеже от опит ви го казвам, нали, бил съм в наскоро бех в Преображение Христово, нали, там на празника беше и патриарх. И когато той се молеше, аз усетих присъствие и помазанието на Божия Дух и присъствието на Святия Дух. Бил съм в католическа църква в Лион. Не, в Париж. Париж имаше, нали, имаше конференция. Отидах в църквата, в палата, където бяха поляци, католици. И те си имат католическо служение, само че там, нали, олтара не е както при православните, а свещеника отпред, нали, всичко се вижда, отзад са и така иконите. И всички поляци коленичиха, и се молят, и аз се моля, и помазание и сила, Господ е там при католиците. Господ е там, бил съм в 50-та църква, усещам помазанието. Бил съм в конгрешанската, усещам помазанието. Бил съм при баптистката църква, усещам присъствието и помазанието. От друга страна пък Господ ми е открил, че хора от конгрешанската църква ходят бели дрехи в небето. От 50-та ходят бели дрехи в небето, от православната хора ходят в небето спасени с бели дрехи. От католическата също. И за това голем грях имат учителите. Не бивайте мнозина учители, защото ще получиме по-големо осъждение. Учителите в семинарите, учителите в католическите църкви, учителите в евангелските, богословските училища, които настройват слушателите и бъдещите пастири, бъдещите свещеници ги настройват против останали. Горко им. Те разделят църквата. Те я разделят на парчета. Какво казва Исус в молитвата Иоанна 17 глава? Отче, желая да бъдат всички едно, както сме ние с Тебе.
както сме ние с Тебе. Ние може да нямаме еднаква форма на богослужение. Формата е различна, обаче съдържанието е едно и също. Евангелието е едно и също. Сега една сестра ми се обадила, написала в интернет Библия и излезнало един куп дяволски библии. Библията и дяволските, тия магиосниците, как използват Библията, за да правят магии и така нататък. Нема дяволска Библия. Има Христовата Библия. Една. Единствена. Може да има малко някакви изменения. Нали, някои книги, да речем, в католическата има някакви книги, които са неканонически. Едните, православната църква, т.е. протестантите, са чели за неканонически, но четете си и неканоническите книги, особено трета глава Ездра, и ще видите колко точни пророчества има за днешно време. За днешно време какво става по света. Тая книга е неканонична. Обаче е пророческа. Независимо, че не е каноническа и че не има в еврейския превод. Точно във връзка с тези книги, които са включени в разширеното издание на Библията, единственото условие там, което им липсва от изискванията за каноничност, е да бъде четено във всички църкви. Не е удовлетворено само това условие. Затова са включени вътре. Защото не са били по всички тогавашни църкви четени в богослужение. И във всяка една от тия книги ще видите, че има неща, които ние можем да се насърчим. И така, имайте добра съвест. Сега брат Ради ми се обажда от Гърция, преди няколко месеца беше в Гърция. Абе, брат Петре, ти какво ще кажеш за съвестта? Ами викам, казва апостол Петър, да имаме добра съвест. Нали? Ма тук нашия пастир казва, не обръщайте внимание на съвестта. Дяволът чрез съвестта ви измъчва, вика, и ви мъчи. Дяволът ли ни мъчи? Това е лъжливо учение. Това е ерес. Ето тук пише, имайте добра съвест. А Алфред Розенберг, автор на каква книга беше, 20 век там, за тия на национал социалистите идеолога, казва, арийците трябва да се освободят от робството на съвестта. Съвестта я сложете на страни. Същото казват и другарите, комунисти, нали? Такива разни съжаление, съчувствие, разбиране и други тем подобни глупости, не им обръщате внимание. Вие, комунистът трябва да бъде жесток и принципен и безмилостен. Такъв трябва да бъде и национал-социалиста. Жесток и безмилостен. Като бех в Козлодуй на времето, вечерам там в един ресторант и две момчета дойдоха при мене, може да седнем на вашата маса, викам, масата не е моя, тя на ресторанта, а не е при вас, добре, викам. Какво правите вие? Работиме тук, командировани сме. Единия ми казва, ако имам власт, аз ако имам власт, всички жители на Козлодуй ще ги изтребя. Викам, чакай бе, как ще ги изтребиш, тук има деца, старци, жени, защо ще ги изтребиш? Защото като е дошъл, вика Ботев, и е стъпил тук в Козлодуй, те не са се дигнали на въстание, за да освободят България. А са се скрили, страхливци. Ма викам се, ото ние, които са били преди, по времето на Ботев, нема ни един. Всички са измрели, тия са други. Да, ама тия са негови потомци. Ма викам, защо си толкова жесток вече? Кой те научи така? Баща ми, викам, е научил.
Баща ми ви е казал, ако партията ти нареди да разстреляш баща си и майка си, стреляй, без да ти мигне окото. Викам, какво работи баща ти? Вика, учител. Откъде си ви уча? От Черпан. Нека ме чуе той, ако ме, или сина му, или внука му, ако е жив. Как ще разстреляш баща ти и майка ти? Ами ако каже партията, какво ще каже партията? Партията може да си казва какво си иска, как ще стреляш бащата. Злото, ето го злото. Откъде идва? Национал-социалисти, комунисти, социалисти и не знам какви още. Понеже панахме тая тема и постоянно ме питат как да познаеме, нали, белезите на Антихриста. Белите на Антихриста има един Гари Ка, една книга, Антихриста, намерете, четете и той казва. Едната ръка, дясната ръка на Антихриста се казва окултизъм, сатанизъм, капитализъм и просперитет и така нататък. Това е дясната ръка на Антихриста. Лявата ръка на Антихриста е материализъм, ленинизъм, социализъм, анархизъм и сатанизъм. Това са двете ръце на Антихриста. Намерите ли нещо такова и някаква такава литература, изхвърлете от къщата. Анархизъм, атеизъм, социализъм, комунизъм, сатанизъм, изхвърли го, изхвърлите. Всичко това е изми, които са измислени от сатанистите. Това са само двете ръце, но ако я намерите Гари Ка, прочетете, а между другото, нали аз с мои думи ви казвам какво представлява. И те казвам, не се заблуждавайте, че окултизъма и материализъма са във вражда. Не, те са приятели. Материализъма, който говори, че нали, Вселената от една частичка се е появила, една частичка имало, еми тази частичка кой я сътвори? Как дойде тази? Откъде дойде тази частичка? И сега намериха частичката и академик Палюшев го питат по телевизията. Какво става с частичката? Намерихте? Абе, намерихме, ама се чудиме сега какво да я правим. Чудат се какво да правят частичката. И тия, които говорят това, че от тази частичка е сътворена Вселената, и ония, които говорят, че окулта е и дявола е сътворил Вселената, са едни и същи. Едни и същи. А ние имаме Божие Слово. И оня, който не повярва на първата глава от Битие, трудно ще му бъде да повярва по-натам. Ако той не повярва, че Бог е сътворил всичко, че е всемогъщия Бог, но той не е дядо Господ. Да се разберем, защото бабите говорят на внуците си, дядо Господ, чадо така мисли, дядо Господ. Няма дядо Господ, той наистина е стария по дни, нали казва Откровение. Обаче, той държи Вселената в ръцете си, той е всемогъщ дух, изпълва цялата Вселена. Да отида в ада, там си, да отида да взема там крилата на зората, там си, къде е да се скрия от теб? Не може да се скриеш. Освен това Господ казва, ще дойдеме с отца и ще направиме сърцето му в жилище на всемогъщия Бог. И той е в сърцето на човека, той е всемогъщ Бог, който е сътворил вселената, вселената е в твоето сърце. Ема нашия мозък не може да го проумее, не ни е даден. И затова трябва да вярваме и да му отдаваме слава и да го светим, да го светим сърцата си и да сме готови с кротост, когато ни питат за нашата надежда, да кажем, вярвам, аз съм християнин, аз съм християнин. Нема нужда да казваш, аз съм православен, аз съм католик, аз съм такъв, аз съм християнин. Защото ако кажеш, аз съм католик, папата ще каже, браво, моето момче,
право моето вечетите, аз си католичка или католик. Ако кажеш, аз съм православен, нали, патриархия ще кажеш, право, том си патриархия, значи ти си от нашата. Ако кажеш, аз съм 50-тен, Тадеус като научиш, така е, намерил си истината. Там истината, 50-тен. Нали? Или някакъв друг, ако кажеш. Но човеците ще те похвалят. Но ако кажеш, аз съм християнин, Господен. Тогава Господ казва на ангелите, чухте ли, Панталей е християнин, отивайте да пазите него и дома му, жена му и сина му. Той е християнин. Това е, изповядайте, че сте християни. Християни, аз съм баптист. Какво значи баптист? Ами баптист значи да се потопиш целия. Ами потопявай се, бе. Ама това не те ползва. И така, ако пък е угодно, по воля Божия, по-добре да страдаме, като вършим добре, отколкото като вършим зло. Ако вършим добро и страдаме, е малко трудничко е да ви кажа право. Имал съм такива случаи, правил съм добро на някой човек, нали, говоря за приятели, и добро съм му правил, пари съм му дал, молил съм се за него, постил съм и накрая той те наругае и ти отговори със зло. И ми е било трудно, но Господ ми обясни, че тогава, когато го приемеме това с радост, наградата ни ще бъде двойна. Наградата е един път за доброто, което си направил, а втората награда ще бъде за това, че си претърпял. И че не си се разсърдил, и че не си се наранил. Аз си казал, Господ вижда, Господ е жив и така нататък. Защото забравяме добрините, забравяме и аз забравям. Аз съм ми казал, че една нощ не можех да спа и си реших, да Господ ме поводи, Божия дух. Я да видя сега, аз от дете, кой ми е правил добро на мен и аз дали съм му бил благодарен. Кой ми е правил добро, още от дете, кой ми е помагал, кой ми е, нали, после завърших, нямаше работа, кой ми помогна да си намеря работа. Не съм му благодарил, забравил съм. И сега му благодаря на Бога и се моля за това, който ми е помагал жив, кой ми е помагал в работата, кой ми е защищавал, кой ме е защищавал. Партийното бюро предлага Петър Велев да бъде съкратен, уволнен от завода, защото е християнин. И тогава председател на профкомитета Райчо Каравасилев се казва и става на събранието на Стопанския съвет и казва: чакайте бе, хора, вие познавате ли го този човек? Да, познаваме. Аз съм работил в неговата бригада, той ми е бил бригадир. Защо ще го уволняваме? И защото е християнин. А добре бе, може и да е мохамеданин. Какво като е? Нали е добър работник? Добър работник? Е добър. Е да, ама е християнин. Какво като е християнин? Това е изказване на Райчо Каравасилев и аз оставам на работа. Председател на профкомитета. И после от партийното бюро ми казват, вика, всеки да те уволня. Защо? Защото си християнин. Защото на другаря Владимиров, тук ли е, тя го познава, майка я го познава, дойде при мен и каза, много добър работник си, много си дисциплиниран, но си много заблуден. Ама много си заблуден. Какво съм заблуден, бе? Това не, Владимиров. Вика, вярваш в един мит. Какъв мит, бе? Ама Христос не е съществувал, бе. Това е мит, бе. Той е измислен, бе. И изведнъж Святия Дух, е това е, когато Святия Дух говори от устата. Аз нямаше никога да му задам този въпрос. Изведнъж устата ми проговарят. Ти обичаш ли го? Кого? Ами Исус Христос. Какво? Мразя го, скочи и почана, е така, стиснати му руки.
И си отиде. Мразя го. Викам, знаеш защо го мразя? Защо? Защото в тебе е духа на Антихрист. Не ти. Духа на Антихриста мрази Христов. Да знаете това. Когато чуете, че некой човек говори против Исус и го мрази, да знаете, че той е човек обладан от духа на Антихриста. Защото всяка човешка душа, на най-големия комунист, на Ленин и на Сталин и на другите, всяка душа е християнка. Но човека бива обладан от духа на Антихриста. И тогава това дух на Антихриста реагира срещу Христос. Това, което сега слушам един мил проповедник по тази телевизията на Беле. Какви са, вика, тия видения, откровения? Това са, вика, внушения. Той е Корнилий, има внушение, че вижда, вика, ангел. Вика, внушение, вика, ангела се явява пред него и му говори, извикай, Петър, намира се, еди къде си, дава му информация. Това са, вика, внушения. Нема внушения. Има истина. Има Божие Слово. Ако ти, скъпи приятели, уважаеми пастирю, не си имал видение, това не значи, че няма видение. Много хора в този свет са имали видение. Много хора. Или съновидение. И аз съм имал съновидение, в което Исус Христос казва: между мен и Ванга няма нищо общо. Запомнете го, защото намираме още на християните в библиотеките книгата на Ванга. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни, противоположни неща. На атеистите и антихристите Ванга не им пречи. Ни на комунисти, ни на материалисти, ни на Ванга не им пречи. Но аз им преча. Защо им пречи Исус? Защото в тях е духа на антихриста. Затова им пречи. Той иначе какво им пречи? Какво им пречи на антихристи? Та не годуват срещу него. Така че той е мил брат да се коригира и това, че той не е имал видения, не значи, че нема видения. Че не е имал съновидения, съжалявам, нали, много хубава книга за суеверията на православните християни. Двама архимандрити са ги издали от Сливен, мисля, че са. Много хубава книга, но между другото говорят и нещо, което съвсем не е верно. Всички сънища са били от лукавия. От лукавия. Но това не е верно. Ами сънът на Йосиф. Ами сънът на фараона там за 7-те години. Ами сънищата на Йосиф да вземе Дева Мария, да бяга в Египет. Ами видението на апостол Петър. Ами видението за плащаниците. Ами видението на апостол Павел. Един македонец го вика. Ами на Анания, който вижда апостол Павел, нали, че се моли, нали, ослепял там. Ами цялото откровение, какво е откровението на Свети Йоан Богослов? Ми видение. И ми като махнеме виденията на пророците, какво ще остане тук? Какво ще остане? Капитала на Маркс или нещо такова. Добре, продължаваме. Тук има нещо, което братята адвентисти искат да го махнат, ама не може. Защото ако угодно, по волята Божия по-добре е да страдате като вършите добре, отколкото като вършите зло. Понеже и Христос, за да ни заведе при Бога, веднъж пострада за греховете ни, за нашите грехове, праведник за неправедните, бидейки умъртвен по плът, но оживя по дух, с който дух той, като слезе, проповедва на духовете, които бяха в тъмницата. Къде е тази тъмница? Брати адвентисти, къде е тази тъмница? Казва, че няма ад. Няма тъмница. Няма.
А къде е тази тъмна? Това да го махнем, да откъснем този страх, тая страница. Не може да... Които някога не се покоряваха, когато Божието дълго търпение ги очакваше в дните на Ноя, при строенето на ковчега, а той, в който малци на сиреч, 8 души се избавиха от водата. Това са духовете на тези, които са заизгинали по времето на потопа. Да чуят, образът на тая вода е кръщението, което не е отмахването плъската нечистота, а обещание Богу добра съвест. Спасява сега и нас чрез възкресението на Исуса Христа. Ако при кръщението ние сме умрели за греха. Православната църква при кръщението правят нещо, което евангелските християни са го отмахнали, но мислят, че грешат. Защото това е много важно. Когато отиваш да те кръстат, свещеника ще те попита. Отричаш ли се от Сатана? Отричат. Три пъти. Три пъти отричат. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам. Съединявам. И тогава аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия. При евангелските, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. И аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия. Добре, вярваш. Вярата ни спасява. Но ако ние не сме се отказали от Сатана, ако продължаваме да занимаваме с окултизъм, с астрология, с ванга и тем подобни врачки, гадатели и четеме дяволската Библия, която я рекламират сега по Google, еми, ние не сме се отрекли от Сатана, ние вярваме в Исус. Ама и бесовете вярват в Исус. Ама бесовете ще се спасат ли? Ама няма да се спасат. Няма да се спасат. Затова, понеже говорихме за виденията, повтарям това, което казва Свети Василий Велики. Ако вие живеете духовен живот и живеете според Божието Слово, вашите съвещи и видения ще бъдат духовни. Ако вие живеете светски живот, вашите съвещи и виденията ще бъдат светски. Ще бъдат от тия светски духове. Те ще ви показват откровенията и виденията. И сега ние знаеме за някакви брати и сестри, които не могат да се откажат от порнографията. И нощно време сънуват кошмари и гносоти. Не може, трябва да чупиш това телевизор, да го изсвърлиш от къщата си. Ама не, ние не от телевизора, ние вика от интернет ги свалям. Димитре, нещо ми обещахте, тази седмица, тази седмица. Проблема според мен е духовен, защото и да щупиш телевизора, ако Сатана те прибуди, пак може да намериш порнография. А, можеш, разбира се. Списание, има интернет, има всичко. Можеш, ама ако си го махнеш телевизора е по-добре. Когато аз си изсвърлих телевизора, си ми беше много добре. Служих го, нагоре така го изправих до леглото и ми дойдоха на гости едни турци. Мисля, че Дахил ги беше довел и викам, бихте ли изнесли този телевизор да го хвърлите там на буклука да го изкарате. А може ли ние да го вземеме за нас? Ми вземе се го и си го вземаха. И сигурно им закарах там нещо да гледат. Но веднага, докато немах телевизор, си гледах книгата, гледах си Библията, четех си, но по едно време ангел и брат Жоро носат един телевизор. Ето, носим и те видяхме, че нямаш телевизор и ти да си имаш телевизор. Абе, махайте го това. Абе, няма бе да знаеш, да имаш информация за новините, бе. А не, новините по радиото ще ги чуя. Не, не, не. И телевизорът остана.
И сега някой път преключвам там да видя новините и нещо ме хване. И към я да видя тук какво е. А, още малко, а, сега нещо ще стане, нещо интересно. И то нищо интересно. И мине един час и се чакаш да видиш нещо и то го нема. И така те фане дявола с... И като свърши този филм, казвам, дявола, фанаме с въдичката си от телевизора, фанаме, аз се закачих и един час ми отиде така. Единият ми час си отиде. И така. Слезе, проповедя на духовете, които бяха в тъмницата. Къде е тази тъмница? Ами, това е ада, това е... Които не се покоряваха. А образът на кръщението е това, че ние умираме за този свят. Не сме умрели, но умираме за греха. Ние ще видиме, нали, коя глава, втора ли беше там, че който е умрял за греха, кръвта на сина му го очиства от всеки грех. Ама трябва да е умрял за греха и да живее за Бога. Така че кръщението е важно, но когато детето е кръстено, трябва да му се говори на това дете, че то трябва да има добра съвест. Да не го тормози съвестта. А съвестта е един ангел, който му подсказва. Не пипай, това е чуждо. Некой приятел че ще му каже, аде открадна ме и какво? Не може да пипаме, това е чуждо. Не може, аз си спомням, са ми казвали, абе дай да си наберем малко ябълки. Абе ние само малко. Ема след нас ще дойдат други малко, малко и на хората ябълката ще остане. Дървото ще остане без ябълка. Нали? Не може. Съвестта те спира. И така Исус се възнесе на небесата и е отдясно Богу и му се покориха ангели, власти и сили. Всичко е под него покорено. Понякога Исус седи отдясно на Бога, понякога стои отдясно на Бога. Когато свети Стефан умираше, той казва, виждам Исус стои отдясно на Бога. И те още повече се отлубиха. Исус стои отдясно на Бога и ходатайства за дякон Стефан. И така дякон Стефан отлетя в небето, а убийците дано да са се покаяли. Това е третата глава, ако имате въпроси. Тук пак прочетахме от другата малко нещо. Никой от вас да не страда като убиец, това се повтара и така. И ако праведникът едвам се спасява нечестивецът и грешникът, къде ще се яви? Праведникът, ама и грешникът се спасява чрез Христовата правда, ако вярваме. Ако вярваме на Христовата правда и на това, че Исус е умрял за нас, ще имаме това право, защото лукавият ни лъже, плаши. Мирослав, пак се молим за него. Лукавия го обвинява, ти си грешник, ти си такъв, ти си инакъв. Кажи му, да, истина е, дявол, аз съм грешник, истина е. Но кръвта на сина му Исуса Христа ме очиства от този грех. Кръвта на сина му ме очиства от този грех. Нещо за текста, може ли? За текста ли? А, за текста, да. 12 стих, тук то понякога човек не трябва да чете от много места, ама... А, защото очите на Господа. Да. Тук в единия вариант липсва
последната част от стиха. А тя е точно където... За да ги изтреби. За да ги изтреби от земята. Липсва тук... Нема ли го? Това мисля, че е наверен. И в цариградска го протестантска. Ама това е цитат от 44-ти псалм. И там в псалма си е точно за да ги изтреби. И да. Тук са си го спестили това. Те берем имат разни. Просто са си го спестили. И в протестантски го няма, да ще, и да в цариградски го няма. Ето е също. Той се е пред протестантски, брат. Като погледнем 34-ти псалм от 12 до 16, виждаме, че там си го има. Тъй, че просто... Го има, го има. Да. Просто трябва да си е там. Да, това са решили преводачи, че да не плашиме хората, че нечестивите ще бъдат изтребени, но те ще бъдат изтребени. Те като почнат да манипулират така... А? Като почнат така да си позволяват, че да манипулират тестовете да. И... Имаше на село едно семейство, едни хора, които са ми далечни роднини. Тия хора се събираха, минах и когато отивах на село, и там се чуваше геротии, разправи и смекории. И те се пресмиваха над хората, вицове разправяха и така нататък. Обаче сега тази къща виждам, че е запустяла. И аз се помолих, Господи, дали са живи тия хора? От тех има ли някой? Останал ли е жив? И сънувах сън. Сънувам, че съм там точно пред вратите им и там стои една жена и казвам, абе от тия хора тук голем шум се чуваше, големи юрти. Живи ли са тия хора? А тя ми отговори. Изтреби ги Господ, както е писано в Библията, че ще изтреби нечестивите. И след това нарочно отидах там и попитах хората около, вика до един измрех. Изтреби ги. Само вицове, само подигравки с хората, смехори, подигравки, той е такъв, он е откачен, той не знам какъв бил. И какво пише първият псалом, къде да не седаме на стола на присмивателя? На присмивателя. Не се присмивайте на хората, Господ заправ, да не се присмеш на слеп, кут, ням, хром, некакъв. Да не се присмеш на такъв човек. Защото ги определя Господ тия, които го изпълняват и определя като нечестиви. И изтреби ги, вика Господ, както е писано в Библията. И затова аз вярвам, че Господ наказва, не само наказва, но и изтребя. Има много стихове в Библията, където пише, че наводнение, градушка, силни бури и ветрове, Господ ги е приготвил за наказание. Пише, че ги е приготвил за наказание. Сега не мога да ви ги намеря. Нали, ама трябва един ден да ги извада и да ви ги покажа. Приготвени са за наказание. Земетърс, приготвени за наказание. Не е случайно. Ама плочите там, нали, под земята се стреснали. Да, не плочите, плочите, ама... Кажи, брат Христос. По текста има нещо. Пропусна. Четвъртия стих казва, а вътрешният скрития човек на сърцето. Понеже на другите места има вътрешен и външен човек. Има и нов човек и стар. Сега това е сигурно вътрешният човек, това е духовният човек, новият човек. Така е да го разбирам. Да, точно така. Той е малко по-позже, тук казвам, на сърцето. Това вече са вече дълбоки неща. Едно сърцето значи, вътре, в сърцето. Вътрешният човек в сърцето, който се командва вече от съвестта. Това не можеш да правиш, това си християнин. Това ти можеш да го... Така. И тъй след да кажа за наказанието, има един стих, който сега не мога да намеря. Всички се наказнахме. И апостол да го казва. Всички се наказваме. В евреите. Говори се за наказанието на вярващите.
И след наказанието, като го търпа, не ми е добро. Обаче каза, после донася добър плод, с който са се обучавали. И това ми дава отговора за какво е наказанието за вярващи. И успокояваш ли? За това е за обучаване. Успокояването не знам, ама обучаване. За какво са ни наказвали учителите и родителите? Благодарен съм на моите учители, когато съм бил малък и са ме наказвали. На колене там до вратата. Или зяпаме из прозореца и идва учител с показалката, прас по главата, къде зяпаш там. Ама аз си ги почитам и обичам тия учители. А не е верно, че ще злобея сега срещу. Защо злобеят? Защото гледат Хари Потър, той се подиграва с учителите и децата ги настройват срещу учители. И се рекламира по телевизията. Всеки ден рекламират Хари Потър. И ги настройват и ги учат да не се покоряват, да се подиграват с учителите. Нали, казвам ви, това една сестра се оплаква, тя е в детска градина, до нейната градина, там някакво дете, ударила го учителката, па не знам какво станало, па какво било. И тя казва, знаеш кое е това дете? Пред цялото време се бие с децата, вика това момче. Ние не можем да го държим това. И идва бащата и майката, само се карат над. Ние не сме го възпитали. Как да го възпитаме? Той е невъзпитан. Какво да го правим? Изваждаме го вънка, докато другите деца спат, защото има момент, когато децата спат. А той вилнее, ходи и се бие с децата, когато те са заспали и се лигавите. И ние го панеме за ръка и задем го на вънка. Идва баща му и се кара с нам. И телевизията гърми. Тия учителки, това дете не са го възпитали, не са го... Наказали го, изкарали го, едната по учителка било го панала за ухото, па не знам какво, леле, за ухото го е панала и това, той е принц, утре ще им търка сол на главите на родители. Добре, има ли някой друг да каже нещо по текста? Ако няма, четеме. Питай нещо, да. Това, което четахме, което чете брата, че ще бъдат изтребени. Понеже говорихме с една сестра и тя казва, не, вечни мъки ще има. Пък аз си казвам, според мен ще бъдат изтребени, нали, нечестивите и дявола и... То за нали... различни места става дума. Значи ще бъдат изтребени така, от земята. Така пише помена им, аз почете брата. Така, помена им там. Обаче, в деня на страшния съд, ще има съд за тях и ще останат в вечни мъки. Това е вярно. И едното е вярно, и другото е вярно, но за различни места става дума. Сега някои нечестиви са изтребени. Кои? Да. Бог говори на Авраам, че неговото потомство ще бъде 400 години в Египет. Докато мярката, Бог си има някаква чаша, мярка. Мярката на беззаконието достигне до това ниво, че Бог да изтреби тия племена, които вършиха гнусоти, които принасяха децата си в жертва на Молох, в жертва на късмет. Знаете ли какво значи късмет? Имало е такъв Бог. И тия нечестивите са принасали децата си в жертва, там да гори детето, да имат късмет. И ние викам, пожелавам ти късмет, значи Бог късмет да бъде с тебе. Бог късмет. И когато минаха тия 400 години и мярката на беззаконието достигна върха, Господ заповяда да бъдат изтребени тия 7 канадски племена. Така че и Бог взима мярка и за България. В момента, когато ние минеме тази граница, ще каже България да бъде изтребена. И ще бъде изтребена. Господ не може да ни търпи. Това е станало също и индианците в Америка.
Те по същия начин са върнали децата си, горели са ги, принасяли дечицата си в жертва, той ги е търпял, търпял и накрая ги е изтръбил. Това е едното изтръбване. А другото, както каза брат Тодор, ще стане в деня на страшния съд. Тогава ще се открият делата на всички човеци. И уния, които са вършили зло, казва Исус, ще бъдат унищожени. Уния, които са вършили добро, ще живеят. Но Бог е справедлив. Той, имайте предвид, че Той няма да унищожи един човек, който доброто, което е вършил, ние говорим, нали, за нашата правда, че тя е като дреха, парцалива дреха, нали, там Исаия ли казва, че парцалива, нашата права е парцалива дреха, но все пак Господ знае, когато ти правиш добро на хората и когато правиш зло. Когато правиш добро и когато правиш зло. Сега аз ви казах, че ще дойде една жена от... къде беше? От Италия ли беше, която застра с рака. Тя е правила много магии, сега е болна от рак. Иска да се покая. Когато тя е подарила един букет цвете на нейната дъщеря и дъщеря е поела цветето, дъщеря е паднала, се е парализирала на здравка дъщеря. И когато пада букета, нещо подскача нагоре. Това, което е подскочило, е било живак. Тя е сложила в букета живак, тая жена. И тая жена сега е болна от рак. И иска да дойде, да се молиме, да се покая. Ама трябва, аз си казах, кажи, да напише един списък на колко хора е правила магии. На колко хора е... И сега, и Господ е справедлив, не може един такъв човек, който не се е покаял и се е отишъл като магиосник и в съдния ден да му каже, браво, нали, ти вършиш моята работа. Тия нечистивци, ти ги изтръгваше с магии. Нали? Все едно е бил него човек. Защото магиосниците и сатанистите си вярват, че те са Божи служители. Те си вярват, че са такива. Нали? И естествено е, че тия хора ще бъдат осъдени. Ще бъдат осъдени. Знам, нали, за това случай съм и казал се на Иван от Герман. Жена му казва и чезна ми едно шалче, синьо шалче. И по едно време шалчето, оп, върна се на черешата пред хода. Аз го вземах, вика и да. Мина някакъв студ пред цялото ми тело, като пипнах шалчето. Наса си шалчето дома, имаше три деца, две момчета, не, две момичета и едно момче. И когато тия деца отиват на училище, изведнъж почва да им говорят дяволите, е сега ще умреш, сега ще умреш, те скачат от училище и бягат, пищат дома. И аз отидах от тях, спах при тях, вика всяка нощ, точно 12 почва да пищат. Е, знаете ли кой е станал да се става магиосник? Нейният син е бил в коми, връща се, уреждат сватбата. В неделя ще бъде сватба. Всичко е уредено. Ресторанта, кумове, сватове, всичко е готово. И сутринта в неделя майка му отива и го буди и казва, айде, успал си се, днеска се жениш, а той е умрел през нощта. И пред цялото село тя е изревала там, когато отворения гроб. Сигнала е ръце нагоре и казва, Господи! Много зло съм сторила на хората, но пък и ти много жестоко ме наказва. Е, тя какво е мислила, че като прави зло, ще получи добро ли? Но работата е в това, че тия магиосници се радват, когато правят зло. Те се радват, когато направят зло на някой. Къде е? Ето го, брат Йордан. Дали го видим? Отива си на село, отваря печката, да запали печката и вътре яйце.
Кошката може да влезе в печката да снесе вече. Оня ден пак намерих. Ама това е... Детската количка. Ма ето ги магиостици. И Господ ще ги изтреби тия нечестивци. Ма те правят зло. Те правят зло. Ето на Здравка, дъщеря и цял живот има проблеми това момиче. Защо бе, какво? Какво ти трябва на това момиченце да го види, че е паднало и че е болно? Какво се радваш? И сега е болно от рак. Какво да прави ли? Викам, има и за такива, има милост. Ама трябва да стане и да каже, аз съм вършила зло, магиосница съм. Такива магии съм правила. А когато християни вършат такива чародейства и така нататък, молят се с такива молитви, тогава... Еми дрехи, такива работи, не се плащате. Не се плащате, аз колко яйца съм намирал, не съм ги брал. Отиваме на село, гледам на спалната, там на леглото, една панела. Викам, аз панелите не си ги слагам, това си ги закачвам на закачалката ни в гардероба. Никога не ги слагам там на... Викам, Димчо, дай ми панела. И той е падал панело, едно яйце е там. И тя кокошката се увила рое в панела. Горко им, горко им. И Господ ми откри се, това ми даде един сън, че тия дето ми са ми правили магии. Те са го правили, защото аз съм наследник на някакви ниви там и ако аз умра, те ще вземат нивите. Обаче всичките измреха. Всички те до един си заминах. И Господ ми показа как от църквата излитат ракети и в техните дома. Бам! В техните дома. Тия дете са правили магия. Не се радвам. Не се радвам, защото са ми роднини. Но какво да ги правя? Аз съм ви казал за моята съседка, Тринка ми там. Баща ми намира боклуци, сутрин яйца, боклуци на площата. Взимаме тлата, събира ги, занася ги в контейнера, вика, кой каквото е нареждал на главата. А той не знае кой го е нареждал. И се оказва, че го е нареждал жената на брат му. И за нула време трите им деца един след друг измреха, умря и чичо ми. И тя остана сама. А брат ми беше православен свещеник. И тя ходи на църква и пали свещи. И ме среща, беше 8 септември, искам да поговоря с тебе, викам утре 9 септември, ще дойде и ще говорим. Обаче на утрия ден не може да говорим. Защо? Защото през нощта е починал. През нощта е починал. И Господ ми даде сън за нея. Намира се пред съда на архангелите. 24 старци, пред всеки старец, едно толкова дебело. Пише отгоре с толкова думи. Дело. Дело, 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 дело. Живота й. И живота й се отваря. И архангела я пита. Какво вярваш ли Бога? Вярвам. Какво знаеш от Библията? Пета глава на Исус. Кажи я, тя почна да възгледи Исус на планината и блажени, нищите блажени, блажени, донекъде и вика, добре, знаеш, стих. Какво зло стори? Разпространиха една клевета за една жена, че изневерява на мъжа. Ти знаеш ли, че тя жена изневерява? Не, аз знаех, че тя не изневерява. А защо разпространи тази клевета? Нарочно. И тогава някакъв мъж дойде от публиката, ние така, може би, както сме ние, може би малко повече хора, гледаме всички света, ми аз съм там, и този мъж ми казва, Петре, иди питай съдята, може ли сега да се молим за нея? И аз отивам и към цено, се намирам в съдебното. Извинявайте, нали, може ли да се молиме сега за нея? Той ми изгледа строго и каза, не, тук е съд, да сте се молили до сега. Може ли ме да отида в съда и да кажа, чакайте, то убиец на мания да се помолиме за него? Ще стане ли? Не. Нема да стане.
Няма да стане. Какво мога да направя аз, Господи, каквото е направила срещу мен, аз от сърце и прощавам. От сърце и прощавам. Моля те и ти да й простиш. Но каквото е направила на другите съседи, аз не мога да й простя. И това е магиосница. А тя трябва да отиде, тя е от Владая, да отиде във Владая и от къща на къща да прати дъщеря си и да каже: аз, майка ми ви е правила магия и моли да й простите. Майка ми е правила магия и моли да й простите. И тогава Господ ще й прости. Ние ще се молим за нея тук, ама тя ако не си оправи хора отношението с другите. Та нека да чуят магиосниците, които се занимават, защото са докарани от Индия учители по магиосничество в България. Учители по магиосничество. На училище. И произвеждат главни за огъня. Бъдещи магиосници. И тия бъдещи магиосници горят в огън. Защото е писано 21 глава, 22 глава, Откровение. А там, в огненото езеро, ще бъдат магиосници, убийци, крадци, разбойници и така нататък, които не са се покаяли. Но от друга страна пък, четеме го 19 глава от Деяния на апостолите. Магиосниците в Ефес донесоха книгите си и ги изгориха пред краката на апостолите. И числиха, че струват, нали, аз съм ги пречиставал, 12500 сребърници. Вие знаете, че за 30 сребърница Юда предаде Исус. А те не се посвениха и изгориха тия книги, които са стрували 12 000. А сега, като казваме на някои християни, извърли го от дома си това Хари Потър, или това Дан Браун, той е хулител, той е който се гаври с Исус, извърли го и те, дала съм 32 лева сега за него. Еми, за 32 лева ли ти е жал, а не ти е жал за децата. Не ти е жал за децата, нейните деца и двете пищат нощно време и тя вика, нема да го изчам. Вие искате да ви дам тая книгата, вие да я продадете. Ма нема дай пред тебе, ще я скъсаме и ще изгориме, бе, жена. Не, не може. Защо? И с нощи питам тая жена. Бог да ги благослови, тия хора. Мариана, какво е това тук? Ами това са такива книги, нали, най-различни, които са загорени. А викам, ти убедена ли си, че трябва да ги изгорим? Да. Обаче нещо ме държи и да не ги давам. Нещо, какво е това нещо? Знаеш какво е това нещо? Това е дявол. Не, нещо да не ги давам. Но ги даде всичките тия книги и свърли. А тия дискове какви са? Еми тия дискове са на тия рок звезди, сатанисти, които прославят дявола и така нататък. А не може да има мир в дома ти, когато това ти стои в къщата бе си. Ами какво да ги правим? Еми свърлете ги. Изхвърлете ги отново, чистете домовете. Ето, всеки ден, когато отидеме в някой дом, който има проблем, намираме пълно е с такива буклуци. Дето ги нарича Дерек Принц мерзости. И той казва, нали, на изгонване на демони. 20 години бех евангелски пастир в Лондон. 20 години съм учил хората. И Бог ми проговори на 20-та година, домът ти е пълен с мерзости. Очисти дома си, защото и ти ще попаднеш под същото проклятие и същата мерзост, под която клетва се намират и мерзости. Защото тия мерзости са под клетва, те са под проклятие, те са прокълнати. И вижте какво са направите другарите атеисти. 50 милиона книги са напечатали шифъра на Леонардо и шестото клеймо на Дан Браун. 50 милиона са дали да може да заразят християните и да вкарат християните под проклятие. И християните си ги купуват, за да видим
как се оженил Исус Христос за Мария Магдалина, как е родил той князете на Франция и тия тем подобни измишлотини. Ама няма това литературна измислица. Ама нека си прави измисъл с майка си. Защо ще прави измислица с Исус? И затова очистете домовете си. Разберете ме. Тия книги ви носят проклети. Тия книги ви носят проклети. Кажи се. Иска да попитам за татуировките. А? Татуировките по ръцете, по това. Ами има сега... По този въпрос мисля, че по тая православната телевизия говорят, опитват се някои работи да ги оправят, да ги оправдаят, но не могат да ги оправдаят, защото Господ казва, не прави никакви резки и рисунки по тялото си. Какво правим ли? Рисунки. А също и това, което си правят, нали, пластични операции, да бъдат по-красиви устните им, да бъдат дебели, това. Това също за жените, аз мъжете не вярвам да го правят, но може да има и такива. Правят, има и такива. За да се рисуват и да се правят. Защо Господ те е направил съвършен? Господ направи Адам съвършен. Какво ще си прибавиш, казва Исус? Какво ще си прибавиш, човече, на тебе? Нищо не може да си прибавиш. Така че тия рисунки, макар че, опитват се някои православни, защото си рисуват, примерно, разпятието. Разпятието си рисуват, а рисуват си, нали, сърце или нещо друго и не, ние хубави неща рисуват. Но не е библейско. Нема нужда. Разпятието трябва да го носиме не на кожата, а тук в сърцето. Господ иска тук да го носиме. Не на кожа. Некои рисуват Исус Христос на гърба си, нали има такива, са си нарисували или Исус, или това пак е подигравка. Да. Нали, на гърба Исус Христос и ти легаш върху Исус Христос отгоре. А има решение на Вселенски събор да не се, да не се слагат икони на Господ Исус Христос и Дева Мария в спалнята. Иконите трябва да бъдат в хола или на друго место. Защото в спалнята се прави сек и не може там Исус и Дева Мария да ни гледат. Те не ни гледат от иконите, но става нещо, човека се, това благоговение пред Исус и пред Дева Мария вече се изпарява. То се изпарява, когато ние вършиме в същото поместение, вършиме безобразие. Така че трябва да си има место и нашите баби и дядовци са си имали какво? Домашно олтарче. Домашно олтарче с кандилцето и там са наредили няколко иконки и те се намират, нали, в хола или в антрето или там. Където и така, а пред това може да имаме в спалната една иконка, някаква, някъде, но така е записано в тия Вселенски събори. Да няма икона на Исус и Дева Мария в спалната. Господи, горещо те моля, помогни на двамата ми сина да се споразумеят по-братски за поделбата за наследството, наследствените имоти и проблемът да се реши по най-благоприятния начин за всички в най-скоро време. Вразуми ги, да не се нараняват един друг и да си подадат ръка. Спаси душите им, Господи! Господи, моля те, помогни за успешното разрешаване на здравословните проблеми на Веси, Станислава, Константин, Лидия, Пламен, Боряна и Мария. Сестра Султанка също се обади да се молиме за нея, защото нейният брат също има претенции, не претенции. Тя казва, че къщата на баща е, нали, на родителите,
Баща им, когато си отивал, е казал, брати, да вземе етажа, аз от терена на сестрата. Но тя каза, отстъпвам ти сутрин. Ма трябва да дойдеш тук до уредин да ми подпишеш. Абе ще ти подпиша, не ме тормози, не ми трябва сега тоя сутрин. Моля ти се, ползвай го там, използвай тази къща, не ме занимавай. И така ние се молиме, но пак ви казвам, че Господ дойдоха при него и му казаха там. Учителю, ела да ни разделиш с брат ми. Той каза, човече, кой ме е оставил делач. Ние не можем да ги делим. Ние можем да кажем, помирете се, бе, братя, бе. Абе, прегърнете се и се помирете, бе. Няма да занесем и нивите на оня свет. Няма да занесем и нищо на оня свет, бе, хора. Нищо няма да занесем. Аз, може би, нали, имам други там наследствени, но баща ми каза, сестра ти и жена ми съм ги заклел. Ако те лишат от един декар, да са проклети. Викам, не ми трябва. Слушай, какво ти говоря. Ма не ми трябва, бе, татко, бе. Аз имам, не ми трябва, ни ми, бе. Слушай, какво ти говоря. И сега той си замина. И аз съм записал всичките книги, всичките негови декари там на сестра ми. На сестра ми. И може би трябва да взема един декар, за да му изпълна желанието, нали, да не е всичко. Ма за какво ми са? Къде ще ги носа? Къде ще ги носа? Затова, помирявайте се, братя, сестри, не, до тука. Каквото ми дадат, аз имам. Идеи. Господ да се смири над баща ми Тодор и да го изцели от вирусна инфекция. И цялото е изцеление на белия му дроб за цялото му тяло. Също за моите нужди, ако иска да се смени и да ми отговори. Аз си признавам, че за някои неща съм виновна, но за други зависят от Господа. Например, за изцелението на зъбите. Други нужди има ли? За сестра ми има. Сестра ми не беше добре ли? Много зле. Не, беше много зле. Но отиде на лекар специален кардиолог. Назначени са и изследвания за щитовидна слеза, за много други неща. Да се молим да дойде изцеление. Амин. Щитовидната слеза на Елия и другия, ако има тук, Антонио. За майка ми, брат Петре, да се помолим, защото той е много болен. За? За Лили. Лили? Болна е. От? Не е сато се Библия, какво е, гърло я боли. Гърло боли. Да се изпаднал, кашка. Настинала. И моята сестра малко е настинала. И възрастните хора се пазете от настинки, защото по-трудно оздравяваме. По-трудно оздравяваме. Кажи. Да. За мен за изцеление така от известно време, разни неща ми се... Зле ми става. Смисъл, тежко, грип, кръвно, цистит, някакви такива просто грип моето. Добре. Аз свързвам там с сина. А и още нещо, може ли за сина ми? Какво? За сина ми. Миналата година се молихме за Панама. Не знам дали си спомнил. Да, помня. А така, той отиде в Панама, жив е, върна се жив и здрав, обаче той беше видял видение едно кълбо и ти каза, че ще се оплете като пире в кълчища. Да. Значи той каза, че там бил много благословено за него, в смисъл приел Святия Дух, молил се, но от тогава спря да чете Библия. Е, как е това? Как Святи Дух е приял тук? Е, как е Святи Дух? И трудно комуникира с мене също. Какво казва Святи Дух? Като дойде, ще ми припомни всичко, що съм ви говорил. И Святи Дух трябва да го води към Библията. Точно, ако може да разкъсваме тия... А той си мисли, че си знае всичко.
не знам защо вика, такъв сезон съм. Така казвам. Не мога в момента да чета. Бог да разкъса нещо. А не, Святия Дух, кой те спира от Библията? Спирате дявола. Да не четеш Библията. Да, сега и за Мирослав се молим, не му се чете Библията, не му се моли. Ами това е Дух. Това е Дух. Това не е Святия Дух. Не, може да си въобразява, че е Святия Дух. Защото много хора, нали, ние зависи от кръстниците, зависи какви са кръстници. И как ги учат? И как ги учат кръстници? Ходи в Зое, там църква Зое. Е, не я знам коя трябва, ама тук ли? Берлига. А? Не, Борте. Къде? Поблизо на Етинска. Да, там слушат. И коя тази църква Зоя? Зое, Зое. Живот, какъв Зоя, вид живот, Зоя. Зое, живот. Ами не могат да го кажат на български, а трябва да е екзотично, нали? Затова е така. А той пастора там е... Той американец пастор. Той американец. Американец се казва се Ной, този човек. А децата на този пастир добре ли са? Да. Четири деца ли има? Да. И четирите, едното е от аутизъм. Така ли? Не знам. И четирите му деца имат проблеми. Значи ти го познаваш? Еми да. Не знам, ето като иде една сестра и вика, прегърнах детето му и след това цяло още мога да спа. Нещо почна да ми гази. Това бях аз. Ето. И сега искам да се помолите. И сега искам да се помолите за мен, защото цяла нощ някакви... Чувате ли? Чувате ли резултата? И американци, какво учение е носи? Ама вие сте гледали децата на Ной, така ли? Не, за друг случай. Дека в американица, четири деца. Четири деца, това има някакво училище тук. Конкретните хора нямат значение. Той го дава като пример. И тия хора идват тук и кръщават. И кръщават другите децата им са обладани. Какви кръстници са тия? На брат Жоро, ако ме чуеш, да ми прощава. Майка му отива да я кръщава тук такива кръстници. И я кръщава там, нали, молят се, събрали се, кръсти, прости. Нали, и тя кръстена е със Святия Дух жената. И почва да й говори един дух. Нали, дух й говори, вика, аз съм Святия Дух. Сега вземи един чувал, сложи 300 лева в чувала и сутринта чувала ще бъде пълен с пари. Вика, аз съм Святия Дух. И тя взима чувала, слага го на гардероба, става сутринта, 300 лева. И казва... Това е добре, че ги има. Да. Защото е Святия. Ма ти вика ми, казах, че напълни чувала, сега има само 300. Ма аз го напълних чувала, ма ти много се успа. Дойде дявола, вика и открадна. Да се молиме, да гониме този дявол. Сега е добре, слава на Бога, Господ ти освободи. Ама тия кръстници, какви са тия кръстници? Внимавайте къде ходите. Ами той преди да отиде за Панама го кръстиха. Те го кръстиха, иначе той си беше кръстен като малък. Така да е. Той е кръстен и после го кръстиха, всеки друг почва да кръстиха. Не може Святия Дух като дойде, какво ще ти напомни? Ще ти напомни Евангелието, ще ти напомни, ще те насочи към Исус. Истина. Ще ти говори истината. Няма да те кажа, не дай да четеш Библията, ти си вече Святия Дух, сега да се молиме, нали? Не само Мирослав, и други ми се оплакат, един след друг. Святия Дух им казал, че те са осъдени, че са отпърлени, че те... Ма, защо им дойде Исус Христос? Защо дойде тук на тази земя? Да го мъчат, да го пият, да го... Разпънат да умре и след това цели замах да ни унищори всички да ни отвърнат. Затова ли дойде да ни отвърнат? Ама аз съгреших, кой не е съгрешен? Ма това е измама, значи той е... Това е лъжа на дявол. То, човека е жив още, нали? Не и може докато е жив. Да се покае, има възможност да прекрати всичко това, ще му се внушава, че е осъден. Това е абсолютно... Не е осъден. Но докато диша, човек има надежда. Последния, това да ѝ каже, вярвам Господи,
Ето, и Господ ще го приеме. Това е. И затова е дошъл. Това е отчаяние. Но не може Святия Дух да ни каже. Не, аз съм го слушал. Ма аз съм го слушал на Бачо Киро. Кръстените със Святия Дух няма нужда много да четат Библията, той ще ги учи какво да правят. Да. На времето е такива проповедници преди 50 години. Той ще ни учи. Няма нужда да се молим и с Отче наш, няма нужда символа на вярата, а защо няма нужда? Защото там е силата, в Отче наш и в символа на вярата. Там е силата и затова ви казвам. Сутрин, вечер, уния, които имат нападение, които вечерно време, символа на вярата, ама с вяра го казвам. Ако имаш нападение, ако имаш някой дух, който те лъжи, той ще отклонява. Ти ще казваш, вярвам в един Бог Отец и мисълта ти, айде, заминава некъде на друго место. Спираш, бърща се, почваш от начало. С пълно съзнание, с от сърце, с пълно съзнание, го казва, той ще бяга. И легаш и спиш. И няма да имаш проблем. Послушайте ме, защото аз съм ги слушал тия пастири, дето и мен ме изгониха, нали, от там от Самоков, от 50-та църква, от Конгрешанската църква. След като Бог отвори езика на Иво, едно дете няма, не можеше да каже една дума и проговори, но 7 години беше, ни наредиха да напуснат църква. Отидах в 50-та църква, Бог и цари едно момиче, сляпо родено Сашка. Тогава ме изгониха оттам, защото съм казал, че майката на Исус е Света Богородица. Тя не е Богородица. А викам, а какво е? Исус Бог ли е? Еми Бог е. Е кой го роди? Еми Бог го роди. Е Бог го роди, ама по плът кой го роди? Еми Мария. Е коя е тази Мария? Коя е Мария? Ами, не страй е да я наречат Света Богородица. Ей, какво? И ме след проглеждането на Сашка ме отстраних от 50-та църква. Затова, защото съм казал, че Мария е Света Богородица. Ами Света Богородица Исус е Бог. Много скъпи информатори на Държавна сигурност ви е яд за това, че Мария е Богородица. Ама е Богородица. Ама Исус е Бог. Ама Исус е Бог. Пак аз имам тая чест да я видя, съм я видял какво представлява, какво съвършенство е, да я видя какво представлява, с тия, дето се сравняват с нея. Тия, дето се сравняват с нея. Е, не си имат неят представа. Както и с тия, дето сега виждат, че Исус дошъл и си говорят с него и той пак на другия ден и пак. Го видиш, ние говориме за четеме, нали, в Откровението. Дойде Исус, застана пред апостол Йоан и апостол Йоан. О, Исус е добре дошъл, така ли? Не. Пълна по очите си, пълна като под косе. Любимият ученик на Исус. А тия милички, брата, сестри, не знаят какво говорят, не знаят с какво се сравняват. Ели Мария, ели Исус. Ели Света Богородица, ели Христос. Конференция. Конференция написани на всеки стол. И аз като видях тия толкави картони, с Димчо бехме и няколко други брата и сестри, викам аз си тръгвам, ви оставите на тази конференция, но да знаете, че тук ще си намерите шамарите. На такива конференции аз не присъствам. Не може да отделиш Богородица от Христос, не може да отделиш Мария от Исус. Не може, защото кръвта на Богородица е в кръвта на Исус. Същата кръв, тя е произведена в утробата на Дева Мария. Не може да ги делиш. Ама он е пастир казал ми да казва, той е антихрист. Може да е пастир, но той си антихрист. Не ги слушайте. Обичайте майката на Исус и не се срамувайте да я наречете Богородица, защото това е ерес. Ереста на Нестори. Нестори, да. Тя не е Богородица, тя е човекородица или христородица. А какво е? Исус Бог ли е? Бог е. Еми тогава. Тя е родила нашия Бог Христос.
Нашия Бог се казва Христос. И чрез Него ние се осиновяваме, ние биваме осиновени от Неговия Небесен Отец, който е Твореца и Господара на Вселената. Добре, напред във времето, кажи. Може ли да предложа нужда да се помолим за мой чичо? За кой? Моя чичо. Чичо моя. Кажи му името. Какво е болен? Чичо. Има тумор на крака. А? Тумор на стъпало. На стъпалото има тумор. А той вярва ли? Да, казвам. Вярва. Как се казва? Борис. Да се молим за Борис, Господа и цари стъпалото му и да му не... А, Йоанна, извинявам. За Кирил да се помолиме, защото вече повече от месец някаква кашлица. Кашлица. Имаше гнойна ангина и оттам една кашлица повече от месец и за моите неща, за моите проблеми. А кой ми се обади по телефона? Днеска ми се обади една сестра и каза, кашлях от доста време, но започнах да пия чай от лайка и в чая по половин лъжичка сола за хляб. И всичко се е чисто. Ето и тия народни медицини, използвайте. Защото лайката наистина има противовъзпалително и народа така се е лекувал. С жълт кантарон, с чайка, с лайка. Кажи, брат, чай, чай. Две-три седмици започна такива разни кашлици в трисане. Видях, че идва грип. Да. И си спомних, че миналата година два пъти ми се такава. Дава така. Грипа е демон. И към него трябва да се подхожда като демон. Като дявол, да се гони. И първо се помоля, Господи, каквото съм се грешил, нали, прегледай живота ми и пусти. Пошлях да го гона. Обаче той седи, но на третия ден беше събота, дойдох да е здрав. Слава на Бога! Добре. За Гинка ще се молиме. Тя си тръгва, май. Тръгваш ли? Нямам температура. Не, ето. За Методи, Господ да го доведе до покаяние. Който е с рака в панкреаса и в разсейки в белите дробове. О, панкреаса и... Ами, Господ може да го изцели, стига да повярва. Макар че, нали, дъщерята на Виктор Вичев каза, че рак на панкреаса е неизлечима болест. Неизлечима болест за медицината. За Бога е излечима. Нали. Тя е неизлечима болест, ами неизлечима, за Бога е излечима. Така че Господ може да го изцели, няма рак на панкреаса. Баща ми беше изцелен от рак на панкреаса. Рак на панкреаса и когато те го ликвидираха. И сега се оказва, това Тодоров, как се казва, никакъв чете там, досиетата на... Антон Тодоров. Антон Тодоров. Да. Маса народ в България е изморен с аналгин хинин. Това аналгин хинин е имал вътре отрова. И аз сънувам сън. Предупреди сестра ти и съпругата на баща ти да не му дават никакво лекарство. Баща ти е и царен. Не може човек рак на панкреаса след това да се храни, да се изправи. Да. А той ядеше такива големи паници по пара, обичаше сирене отгоре с масло и червен пипер, да. Като му направи и той си хапаше вече, а и после лекарът казва, не може от рак на панкреаса баща ти да яде. Баща ти е бил и царен. И той е починал, и той написа в смъртния акт, от сърдечна недостатъчност. Той е отровен. И тя му дава един аналгин хинин и след аналгин хинина и лекарката казва, аналгин хинина е много силно лекарство, тя така си го тълкува, ципата на панкреаса се е пръснала, защото той 3 месеца не беше ял и отровата от панкреаса се е излела в стомаха и
получил отравяне и вследствие на сърдечно-съдова нестация се починал. И сега се оказва, че българският аналгин хинин е бил отровен и са измрели маса хора в България. И ние глътаме аналгин хинин да се загреме, а той аналгин хинина по принцип е много нали, сериозно лекарство. И затова нали, неизлечиме. Ето, баща ми беше излекуван, но загинал от аналгин хинин. Това стана. Защото дявола се съпротивлява и тия, които са най-големи врагове човеки, са домашните. Сега ще му даде това лекарство да го загрее и да го загрее. Добре, за Кирил ще се молиме, не само за Кирил, но за всички нас, които имаме проблем. Още един Кирил има и за него ще се молим. Да. Спря с хазарта, но да се молиме да го опазва от амоновски дух. Амин. Амин. Да. За моя брат Борян, който има проблем с червата, да. И още повече започва да се приближава към църквата, още повече... Още по-близо, да предаде живота си на Бога. Амин. Амин. Добре. Да се помолиме за Петър, там където ги гледам, майка, където те водих. Само кой? Петър, където ходи ти. Ходихме, Петър, да. Петър и Олга, и само ми повтарят, молете се. Да се молиме за тях. Да се молиме за него, добре. Да. Петър и още един пеш там. Да се молиме и за Иво, защото той иска вече да бъде освободен. Иво, слава на Бога, добре. Аз искам да прославя Бога, което съм забравила някога преди време. Той беше зависим от машинките там, където се играят на машинките. Всичките пари му отиваха там. Отдавна беше. И аз съм оставала без една стотинка на Нова година, защото те го търсят пък тези, където има да дават, да го прибиват. И благодаря на Бога, че той сега как е станал отдавна освободен от казарта. И Бог може да го освободи от алкохола и цигарите, защото той видя и иска. И за Антуанет ми повтаря това да се молиме за съпруга. Момиче, Бог да му открие момиче. Амин. Което е според словото. Амин. Дай Бог да му открие момиче, да си създаде семейство. И да си има семейство, да си живее, да си устройва живота и така. Да се молиме на сестра Таня за сина и Даниел, те идваха преди малко дома у нас. Той е решил също да се молиме за освобождаване от алкохола. Молихме се и пак да се молиме Бог да го освободи от алкохола. Бехме преди един месец при него, тогава не се съгласи, но сега се е съгласил. Разбира, че този алкохол го му съсипа здравето. Така, за Ели, за баща и друг, някой, има ли други нужди? За Божидар? За моя брат, че и той майче има този дух на антихриста, където тръгнаш и нещо от слово, да говориш. Моя брат, Славей. Аз твоя брат, Славей. В края време се дега, тъна ли нещо да му говори от слово, ти да ли си, Бог да ви говориш и има така, усеща зло, не дава да му кажеш дума за от Библията. Иначе целува иконите, така, сутрин, като стане. Много такова, но... Славейко, аз имах съученик. Един ден дойде в предприятието там един заместник министър и вика, Петре, какво правиш? И викам, благодаря на Бога, добре съм. Мен не ме ли познаваш? Викам, не ви познавам. Ама я ме погледай по-хубаво. Викам, за първ път ви виждам. Дали за първ път ме виждаш, за първам, той е толкова. Абе, ти в четвърти клас, с кой си седел на един чин? Абе, викам се едно момче, което беше по-малко от мене, слабичко с очила, и учеше стенография, и как се казваш? Ми Славейко Павлов. Еми аз съм Славейко Павлов. Е, как ще ти ти Славейко? Той толкова. Пораснал. По-късно. Викам, радвам се, какво правиш ти, викам,
мъча се тук в завод 6 септември, а той вика, аз съм заместник министър на машиностроенето. О, ти си учил това стенография, да я търчи метарита ме топка, а той човек учи стенография. С учила беше, ама е станал заместник министър. Абе, ела дома да се видиме, да поговориме, даде ми телефона, викам, а с заместник министри нямам работа. А трябваше да отида, трябваше. Той е трябвало да чуе за Бога. Трябваше, защото е трябвало да отида да му кажа. Ма, тогава пред комунизма малко ме беше страх от министрите, от заместник министри. Да. А те са човеци като нас. Дали е жив, не знам. Той е на 84, ако е жив, да се помолим за Славейко и за Славейко Павлов, моя съученик, да повярва да намери Бога. Да се изправим. Петя от Асеновград. Кое? Петя от Асеновград, която е самичка и много трудно живее. Да, нето ти ми каза, че... Много трудно, тя е християнка, да. Абе, на такива хората не ги издирим и да... Да потърсим хора от Асеновград. Също ви моля за... Тия хора, които бех с нощи при тях, майката е Тодорка, едната дъщеря Светла, която има също някакви проблеми. Тя е повярвала при Георги Бакалов и там с тия мантри са ги опъркали умовете. Господи им помогне на Светла. И сестра е Мариана, която също е вярваща. Господи, идваме при теб с тия нужди. Има две бележки тук. Ти знаеш всичко. Ние те молим за сестра Ели. Молим те за и нейния баща Тодор. Да ги сриши двамата. Също така имат социални проблеми. Материално са зле. Тя не работи. Той сигурно е пенсионер с малка пенсия. Молиме те да им помагаш, молиме те да благословиш и сестра, и Найли, и нейния мъж, и нейните три дечица. Молиме те, Господи, за тия двама братя. Молиме те да ги срещнеш, да им говориш на сън в нощно видение. Молиме те да ги опазиш. Да не се яви омраза между братя, защото ти мразиш уния, които сеят раздори между братя. Но също така и такива братя, които заради имоти, заради ниви се намразват, да не бъде това с тях така. Молиме те за спасението, Господи, и за здравословните проблеми на Веси, на Станислава, на Константин, на Лидия, на Пламен, на Бояна, на Мария, на Петър, с който бехме с сестра Цветанка, преди време при него помогни му този Петър, Господи, да бъде освободен от тая немощ. Стопяват му се краката и ръцете. Няма причина, няма раково заболяване, но много слабо. Ние те молиме да възстановиш храносмилателната система, черния дроб, обмяната на веществата и той да бъде възстановен. Молиме те за тази сестра Петя, която е самотна в Асеновград. Няма кой да я погледне. Молиме те, Господи, също така за Светла, която има проблеми. За майка и Господи Тодорка, за сестра и Мариана. Помилвай ги, благослови тия самотни жени. Смили се за тях, Господи. Ето църквата трябва да ги издири тия наши сестри и братя, които са в отеснение, които са самотни, които имат нужда от помощ, за да не бъдеме с празни ръце в небето. Те имат нужда от нашата помощ, и материална, и духовна, за да бъдат насърчавани. Господи, молиме те за Кирил, на сестра Йоанна, изцери го. Ти си мощен да затоплиш гърлото, да затоплиш краката, ръцете, но младите хора обикновено не се пазят, търпят на студено, без да си дават сметка, че това охлаждане на телото води до заболявания. Но също те молиме, ако това е демон и при него, и при останалите брати и сестри, които имат такива проблеми, този демон да бъде
дух на грип да бъде смъмрен, макар че официално медицината съобщиха, че още не има грип в България. Но ние те молиме този грип да отиде в Черно море, а не в България. Да се маха от територията на България. Благодарим ти за топлите месеци, октомври и ноември, той вече привършва. Благодарим ти, Господи, и те молиме да ни опазиш и от настинки, и от заболявания, и от всякакви други разрушавания на, и нарушаване на сърдечните дейности, на обмяна на веществата и други органи да бъдат живи и здрави. И така ние те молиме, Души Святи, да мине сега от глава на глава върху всеки от присъстващите на това място и от темето на главите ни да стигнеш до пръстите на краката и ръцете ни с Твоето огнено присъствие и да изгориш всеки микроб и вирус на грип или друго на заболяване и да ни изцериш от всяка болест и от всяка немощ. Благослови нашите роднини по плът, благослови Панталей, благослови Теменушка, дай мир в душата й, благослови Христо, молиме те за брат Христо за пълно изцерение, молиме те за щитовидната жлеза на Бойка, на Елия, на Любомила и Мариана и други, които имат проблеми с щитовидните жлези. Молиме те за освобождение на сестрата от демонични атаки и нападения. Молиме те тази църква, Света Тройци и тези американци, Господи, да им помогнеш да се покаят, да се свестат и да изцериш дечицата им, ако те хранат децата си с хомеопатични лекарства, да им даде знание и разбиране да бягат от окулта. Молиме те, Господи, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, Господи, молиме те да бъдеш денем и нощем с нас, Души Святи, да ни изобличаваш, да ни поправиш, да ни насърчаваш, да ни предупреждаваш. Всички дарби и служения са Твои, всички сънища и видения са Твои. Ние вярваме, Господи, на дарбите на Святия Дух. Вярваме в пророчески сънища и пророчески видения и откровения. Говори, защото слугите Ти слушат, но те молиме да запушиш устата на окултните дарби и служения, които се опитва да се промъкват по църквите. Молиме те, Господи, да опази църквата си от всяко фалшиво видение, откровение и поучение, от всяка ерес, опази душите ни. Молиме те сега за брат Мирослав. Господи, помогни му, насърчи го, укрепи го, отпаднал е духом и телом. Моля те, освободи го от този дух, който денонощно го заплашва, че е осъден. Моля те да му проговориш, Души Святи, да му се откриеш, да му просветне. Благодарим ти за тази сестра, която беше в същото състояние, беше се отчаяла. И ние се молихме за тази сестра и тя се събужда с думите. Слави и величай името ми, аз съм Господ, всемогъщия Бог. И за един миг състоянието се промени. Помогни му и на Мирослав да стане тази вечер и тази сутрин, да слави името ти и ти ще го промениш. За един миг си готов да го промениш и да го освободиш от това духовно отчаяние и духовно униние. Освободи го от това отчаяние, Господи. Проговори му, Господи, и зарадвай го. Слава да бъде на името ти. Помилвай ни и благослови ни. Благослови нашите родственици, нашите съседи, нашите приятели и нашите врагове. Нашите брати и сестри по лицето на целия свят. Всички християни, 2 милиарда и повече християни има. Всеки един от тях
мощен си да докоснеш тази вечер всеки християнин по планетата. Той да усети, че ти си до него и той е в тебе. Слава да бъде на името ти. Молиме те особено за ония, които страдат, които са по болнични легла. Отново те молиме, Господи, и за Красимир. Той излезнал от болницата. Благодариме те, пак е отишъл на работа. Ние те молиме за пълно божествено и царени. Неговия началник му определил 7 дни живот, но те вече минаха тия 7 дни. И ние те молиме, Господи, съвършенно да го възстанови. Слава да бъде на името си. Защо? Защото макар и с много обещания, накрая се съгласи да бъдат унищожени тия гнусни книги за шестото клеймо и за шифъра на Леонардо, на този антихрист. Ние те молиме, Господи, ето той реши да очисти дома си, а ти очисти тялото му. Амин. От всякакво раково присъствие и всяко демонично присъствие в духа, душата и тялото. Благослови всички наши брати и сестри, които са по болничните легла, които са по домовете и пъскат. Вдихни ги, изправи ги и помогни им. Молиме те, помогни, Господи, това, което прочетахме, да бъде между нас, да царува братство, да царува разбирателство, да царува взаимно уважение, почитане на нежния пол, на сестрите им дай, Господи, смирение, да се покоряват на съпрузите си, да бъдат послушни, да се покоряваме всички на началниците и да има мир в България и по целия свят. Боже, не е Твоята воля да се бунтуваме, защото това води към анархия, а това е желанието на Сатана. Затова те молиме за мир в домовете ни, за мир в София, за мир в България, за мир в Израел, за мир в Църквата Христова по целия свят. Слава да бъде на името ти. Молиме те сега за двамата синове на Страфития. Мартин и Димитър имат някакви проблеми. Тя не се обаждала, но Здравка от Италия се обади за тия момчета. Господи, помилвай ги, свести ги, опомни ги, ако са се отклонили от вярата, върни ги при себе си. Слава да бъде на името ти сега. Всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молиме, Отче Святи и Праведни, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъстроен, единосъщен със Света, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан,
и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живо горящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме, на радостта е Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете. За самотните жени. За самотните жени. На самотните сърце жени, да. Един такъв букет, ама стои като изкуство на тебе. Хубав букет, такива розов букет, така малък сребър. Не имах чувство, че като изкуство. Добре. За нас ти се моли, изобщо така, като се моли, не мога точно за как се моли. По време на молитвата виждам, ти знаеш просто динамометричен ключ. Да. Имаме не така един ключ, нещо стега. Той стега с определен момент, момент не повече от толкова трябва. Да не се И си мисля, че... Може би не трябва да, трябва да бъдем към тия хора до някъде, да ни дотягаме, да не ги насилваме да вярват. Нали, да ни предлагаме. Нали, така, това предлага Господ на твоя там човек и този, на тия хора. А може би ние малко... От друга страна пък трябва да ви кажа, че пък това, което прави Димчо, има резултат. Защото като кажа на хората, ако имате такива и такива книги, еди какви си, а не, нямаме такива. Обаче той вика, а може ли аз да проверя? Но това да проверя. И почва да ги вади. Айде, майка, айде, тия да трупи. Нали нямах ти такива? Ами вярвате и вярва. Нали нямах ти? Какво да правим се? Тия книги са на майка ми, тия книги са на дядо ми, тия са на баба ми. Викам ваш проблем. Ваш проблем, но аз ви казвам, че няма да има резултат, ако вие не ги изтърнете. Вие държите тук книгите на дявола и искате Господ да влезе. Може. Така че някой път това малко насилие помага. Помага на хората, но наистина от друга страна пък трябва да внимаваме, пък да не ги претоварваме. Трябва да има мярка. Ама другата пък за нас, че има един стих, който казва, че никой, никой няма да бъде изпитан повече, отколкото е силата му. Това е за нас. Ами ви сега, той е така, но тази жена е самотна, сама. Църквата трябва да... Ние трябва, ето тогава са тия три жени, където век нощи. Аз не знам, работят ли, не работят ли, тази жена е психично болна. Ние трябва тия, нали, ходато време е там, на Хаджи Димитър. Ама никой не му обръща внимание. А в църквата трябва тия хора да ги намериме, да видиме, имат ли проблеми. Нещо имат ли да може да им се помогне, ако сме истински християни. А не само, грейте се, не се притеснявайте, не се притеснявайте. Защото в Рощевския царувах един сън, не знам кой беше, но отива в някаква къща, една стая, втора стая, трета стая, хубави стаи, прегледа ги, но празни. И аз си помня, че може да са моите къщи, празна къща.
всеки за себе си да си отговори. Каквото дадем, ще го намерим и там. Каквото задържим, ще го загубим. Да. Какво сме дали? Какво сме дали на хората? Сега, дай Боже, каквото дадете да забравите. Всичко да забравите. Всичко да забравите. Но аз сърувах, не че това е баща ми. Но сърувах баща ми, че седи на една маса и една дълга маса, оттрупана, ама оттрупана, оттрупана с храни и с това и той седи на маса. И искам да ви кажа, че баща ми беше невероятно, невероятно щедър. Раздаваше на лево и на десно. Той е имал и материал, имал е и пари, защото е работил по това време на две неща. Работил е като ковач, като ковач коларо железар. А нощно време като таксиметров шофьор. Колко е спал, какво е правил и е бил пълен с пари. Обаче не стана вика пазарлъка за 1000 лева за някакъв 300 апартамент на Черкова. Обаче вика, добре, че не стана. Викам, защо? Ма защото щеха да ми го вземат после и щеше да ме яд. Па сега вика. И налево, надесно е раздавал на тоя. Е така. Обаче това, което е раздавал, му се е натрупало това. Защото е щедър бил. И Господ ми показа, баща ти беше щедър, не се стиска и давай. Раздавай. Раздавай. Защото това ние не го... Е на такива хора, не става въпрос на тези хвърхи, където ви карат. Да. Тето, дай ми 30 лева за да пътува и после го видела, че си има пари там от... Кажи го, не? От банкомата на Славейко. От банкомата. Значи той си има пари. А тук идва да просто. Това са хитърци. Но да издириме тия хора, да видиме тия хора, които имат нещо. Които ето и тази сега жена е самотна там. Ще видиме брат Димитър Количев, има родини, близки по Асеновград, да я посетят, да я видят, ако може да и се помогли, ако е вдовица, сама жена, тя не е жена. Тя не е жена. Тя не е жена, да? Не е вдовица, а девица, доколкото брат. Добре, нищо. Нали, но може да не има сили, тия хора да се намерят, да се помогне. И тогава ще бъдем и християни. Не само да отидем и така. Не се притеснявай, Господ се грижи за тебе, айде, чао. И не и оставиме, нали, това, което е потребно. Но имаш тези хора, моля ви се, не ми носете на мене, защото ми е много неудобно да ми носите разни работи, защото не е редно. Така ще се науча да чакам някой да ми донесе. Разбирате ли? Сега дойдоха, та не ми донесаха такива мандарини малко. Ама викам, не ми носете, като идвате да за молитва, нема да носи тук. Сега все едно си плаща. Все едно плаща е молитвата. Но като идвате на гости, като Панталей, пример, и той ме затрупа и с плодове и с... Отдавна ще го рядко. Ама това нещо пак се да се раздава и на другите. Раздавайте и ще бъдете щедър. Тоест и Бог ще бъде щедър към вас. Бъдете щедър и той ще бъде щедър. Да, ама има неблагодарни. Отидеш да несеш му, той каже, а не го искам. Е, така е, верно. Има и такива. И такова нещо има, такова нещо не ми трябва, не ми давай. Но на село хората са в това отношение. Е, сега не знам как са, но едно време беше така. Има ли нещо в помшията, за кой от прасе или нещо такова и носи? Викам, кой ми носи? Колко струва? Нищо не струва, как ще струваме? Носа ти да се хапнеш. И то бедните хора. Отишла, набрала круши, някъде от гората. И ми носи и на мене една паница круши. Абе, викам, аз и да си намера, бе. Не. Аз трябва да ти дам. Научени са да дават. Да. Добре, брат Христо. Добре, брат Мирослав.
няколко псалми има този стих. Славете Господа, защото е благ и милостта му е вечна. И аз така си говоря. Слава Тебе, Господи, със си благ и милостта Ти трае до век. Амин. Славете Господа, защото си милостта му трае до век, а Той трябва това да охрене милостта му трае до век. За Ели се моли и нейните роднини там, доколкото... Ели, я дай баща й. Да, за самата нея виждам в църква, се моли така. Си е сложила ръцете и се моли. Само това е молитва, вики Господ ще помоги. За Петър, който е в немощ и отслабва, виждам един мъж, който се опитва да запали стар автомобил от началото на 20 век с манивел. Върти манивелата, ама автомобила не тръгва. Не се запалва. Двигателът, сърцето. Не. Сърцето да си види. Двигателът е сърцето. Сърцето като се ще да запали, може би и духовно. Да се запали духовно. За Кирил. На времето като малък и аз много дълго време, не помня колко време, но кашлях кашлица. Тогава въобще не съм мислил за духовни неща, смисъл такъв, не са ми били ясни. Но доколкото знам, някои от кашлиците са благодарение на такива, на демонични присъствия. Та ако може да се изповяда по мирния договор, няма да е зле. Има, нали? Имаш мирен договор. О, да. Не, той се моли, ама това не сме го правили, да, трябва да го направим. Еми нещо, пък да не се е отмамял нещо околко. А по интернет ги пускат ради хитрости. Пълно. Пълно и с такива околки измами. Така е. Така и Христо Панчо го предупреждава и има околки неща по интернет и да не се забрави. Да. За другия хирург. Така, благодарим на Бога за подходящото време. Влага на време, слънце и сняг в подходящия период. Така като стана въпрос за благоприятното време. Да има и топлина, но да има и влага, защото без влага е го. Река Въча в момента източили се, какво е станало, огромни количества пастърва е убита. И просто има на някои места, казаха, че някъде към 360 хиляди българи нямат вода. Ето в Перник, Перник има причина, но в някакво село Мещица на 48 часа. Което е близо до София, между другото, то е Пернишко. Пона 48 часа, а даже и на 48 няма. Значи хората мъкнат, туби, малки деца, семейства, това е направо бедствено положение. Преди няколко години е запомнял един брат и казал, и си, аз съм забравял, той ви припомни. Преди няколко години, вика ти казал на Болин на Ливада, ще накажа Перник и Студена и няма да ги помилна. Какво правят Перник и Студена? Кукерски фестивали. Кукерски, кукер. Ще ги накажа и няма да ги помилна. Да викат кукерите сега да им докарат вода. Ари гонат дяволи. Кукерските духове. Духовете, да викнат духовете, кукерските, те им докарат вода. Да. Не знам, аз съм го казал преди години, това и той го е запомнил. Ето Ямбо и там има кукер. В събота ми се даде за църквите, които проповядват ереси, ето и в методистката църква, проповедника призна, че Исус Христос имал брати и сестри, че Дева Мария ги била родила. И на мене след тези думи, които той ги каза преди може би две седмици, ми се даде, че тази църква ще запустее. Както и всички други, които
говорят еретични неща. Еми, Господ ще ги търпи, ще ги търпи пък. Ама не, тая църква има огромен салон, огромна църква, идват 30-40 души. И има обладани хора, не им се обръща изобщо внимание, не се задават въпроси в неделя, въобще за видения, за откровения, за такива неща не се говори. И какво? Не се дава възможност да се зададат въпроси или нещо, да се попита. И има някакви такива обучителни служби, обаче какво обучават, не съм ходил, не знам. За Мирослав. Коленопреклонна молитва с кротост и смирение. Трябва да се насили. Да. Трябва да се насили, ето това, да слави Бога. Ама какво да ви кажа, то като дойде отвътре тогава, нали тая сестра вика, Бога е била притеснена, измъчвана, отчаяна и изведнъж сутринта чува. Славете Господа. И се събужда и всичко се е разпъркло. Всичките това мрак, това отчаяние изчезва. Ама чува само това. Славете Господа. Ама това е казано хиляда пъти, да слави Господа. Да. И на Мирослав колко пъти му казва? Слави Господа. Не може. Как не може, вики? Жив Господ, слава на благодаря за Господ. Ма да се насили. А то трябва да се насили, човек. Само с вдъхновение няма да стане. И колено преклонно, да коленичи, боли го крака, ма да коленичи. Болва го. Сега резултатите ще дойдат след две седмици. Така, натам. За Красимир. Още като спомена името Красимир, виждам един голям огън и ти като каза, че е решил да се освободи от книгите, явно ще ги изгори. Изгори ли са книгите? Какво нещо е да бе умира? Да. Огън от ръки умира и лази и не може да се откажат едни книги. Да. Какво е това? Това е тук, това е демон. Та не мога да се откажеш от тези. Абе, си ги носи на оля светли, махай ги тия книги. А те жената не дава. Жената, като я нема, пръжди печката и готово. Давай. За прочетеното слово. Първо, за го прилагаме на практика. Първо виждам мъж, който сее семе. И второ виждам плодоносно дърво с круши. Пълно. Словото като значение ражда плодове. Словото има дух и живот. Дръжте се за неподправеното словесно мярко. Там е силата. Да. Там е силата, но ето кой каза тук, не мога да чета Библията, не е ния син. Ама, да, но вие май не се помоли за мен. Не му се чете Библията, защото е кръстен святия. Това е лъжа. Не е казано, че защото е кръстен. Просто казваме, че тъде. Не бе желали. Нещо има вързане ми от чувството. Не му бил сезона. В Панама не му бил сезона. Не му бил сезона. Има на сезони, да, ще бил. Не, такова може. Времето е един. Времето. Но аз мисля, че в Панама нещо е станало. По всяко време пише. Телем и нощен тая книга, да не се отделя от себе. А може да се помоли, че... И тогава ще имаш успех на всеко място, когато тази книга не се отделя. Ама ти се помоли за него. Еми, моли ми се, ама... Нали се молихме? Всички предложили. Тук Господ ги чува. Ти да не мислиш, че той не забравя. Що сте го казали? Конкретно е. Що му е споменало името? Предложено. Как се казва? Петър се казва. Петър. Господ ти чува. Не се молихме за Иво и за... Антуанет, но Бог чу майката, нали, да се молим. Той е решил и като е решил, Бог ще му помогне. Щом реши в сърцето да се освободи от алкохола или цигарите, Бог ще му помогне, ще се освободи. Това е хубаво, че православните храмове са отворени цял ден.
Иво може да отиде в някой православен храм, да застане пред иконата или пред кръста и да се моли. Няма проблем. Първо най-важната молитва е личната молитва, след това са и останалите, но личният проблем той го усеща най-остро и най-така, дето се вика доплач може да стигне и Бог да види сълзите му и да го изцери. Така. И последно, по повод пътуването в Израел, виждам една голяма бяла птица, която разпери крила и политна. И след нея виждам самолет Конкорд, който вече не лети, обаче го виждам така, как лети във въздух. Ама не е да го видиш от летището и да видиш, да го виждаш. Имаше и такъв случай, в който падна един Конкорд, обаче това беше по друга причина. Не. Ти да останеш, той да си... Не. Надявам се да не се случи. Надявам се. Затова ни вика 3 часа по-рано. На Боримира баща ѝ изпуснал самолета във Варна и търчал по летището ви. Чакаме! Да задържи малко, да задържи. Във въздуха да задържи. Те са две видения за хората, за жените, които се молихме със щитовидната жлеза. Елия. Една чаша, която се мие нам, така се мие. Две ръце я мие една чаша. Бачи, добре, нещо се мие. Там тия щитовидни жди бавно, но сигурно може би ще се възстановат и стетически. И за Красимир един валяк. Върви и мачка някакъв голем плакат, но не виждам кой е на плаката. Мачка е един голем плакат на пътя. Да, на пътя. Кой? Да красиви. Може да е другара Мао Дзедун, защото той имаше портрета. Така ли? А вика, махай готова, бе, за който. Добре, и да завършим, че е правилно, че лети. Емилия, добре е вие, нали тук да помогнете двете, нали, да помогнете за столовете, там да се изчисти и по най-бързия начин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С децата ви. Амин. С децата на България. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. В град София. В България. И в целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.